Меган Марч. Истински порочно. Глава 1. Боун. Веднага щом последният акорд на чисто новият ми сингъл заглъхна, поставих микрофона на стойката и тръгнах да слизам от сцената, оставяйки светлините и рева на тълпата зад себе си. Къде е тя, по дяволите? Боун. Страхотно шоу. Добра работа. Над шума от пищящите фенове, хората от екипа ми ме викаха, но аз игнорирах всички и се насочих към съблекалнята си. Не ми се занимаваше точно сега с всичко това. Само няколко човека знаеха за плановете ми да направя предложение и не можех да понеса съчувствените изражения на лицата им. Мамка му, нямах нужда от ничие съжаление. Не беше като да съм останал сам пред ултара. Вероятно полетът на приятелката ми бе закъснял или отменен. И не си вдигаше телефона. Просто трябваше да намеря начин да се справя с това. Някак. Амбър, най-добре да има добро обяснение къде се намираш. Знаех, че е независима и също толкова упорита, колкото и аз, но това не значи, че няма да се тревожа, след като изчезна по този начин. Отворих вратата на съблекалнята си, където на табелката бе изписано моето име, с такава сила, че тя се удари в стената и отскочи, затваряйки се, завъртях ключа и се облегнах на дървената каса. Поне родителите ми не са тук. Исусе! Това щеше да е повече отколкото ми се искаше да преживявам. Те са ми родители и ги обичах до смърт, но това нямаше да ми се размине толкова така и майка ми щеше да започне да ми обяснява, че трябва да мисля, преди да действам. Бракът е свещен съюз, Боун. 100% сигурен ли си, че тя е точната жена? Човек би си помислил, че мама трябва да е супер щастлива да добави още една снаха към семейството, но истината е, че беше по-щастлива като отказах бейсболната стипендия за Държавния университет, за да замина за Нашвил. Когато натоварих ръждивия си стар пикап с дрехите и китарата си, тя ме прегърна силно и ме заля с специалните си мъдрости. Направи каквото е нужно, Боун. Винаги ще сме до теб и ще те подкрепяме, и бъди сигурен, че аз първа ще се наредя на опашката, за да купя албумът и в деня, в който го пуснат на пазара. Мама не трябваше да се нарежда на никаква опашка. Лично и дадох копия от албума си в деня преди компанията да го пусне на пазара, и все пак това не я спря да отиде на другия ден до супера и да изкупи всички налични копия от штанда. Всичките 16. Защото моята майка ме подкрепяше за всичко. За всичко, освен за брака. Опирайки глава назад се фокусирах върху белия таван над мен. Обикновено след концерт бях изпълнен с адреналин, но днес не бе така заради Амбър. Не всеки ден човек планира епично предложение за брак и човекът, на който смята да предложи, не се появява. Някой почука на вратата зад мен и аз потреперих заедно с вибрациите на дървото. Хей, човече! Взех ключовете за возилото ти. Искаш ли да се разкараме от тук? Гласът принадлежеше на Зейн Фриско, един от подгряващите изпълнители. Солист с рошава руса коса, забърсващ купищата жени, които аз подминавах, защото не бях от типа мъже, които изневеряват. Това турне беше рая на мацките и бе изстреляло кариерата му на следващото ниво. Когато не отговорих, той снижи глас. Лешоядите сновът наоколо. Пресата явно е научила за плана ти. Време е да се изнасяме. Нямаше начин да успея да изляза, без да бъда забелязан, особено ако пресата точи зъби да се добере до историята. Отнеми цялата воля, която притежавах да не се обърна и да забия юмрук в стената. Стиснах силно пръсти. Беше минало доста време откакто татуираните ми кокълчета бяха удряли каквото и да е било. Да разбия вратата с ръка нямаше да ми е от никаква полза. Отпускайки юмрука си аз се обърнах и отворих вратата. Фриско бе облегнал едното си рамо на вратата и едва не падна към мен, когато я отворих. Днес ще се измъкнеш под сцената. Той стисна ключовете ми и ключодържателя в формата на скръстени кости се залюлява въздуха. Охраната ти разчиства пресата. Сега ще е идеалният момент да се чупим от тук. След няколко месеца заедно на турнето, Фриско разбираше много добре нещата. Понякога просто имаш нужда да се отдалечиш някъде, без да събираш тълпа, достатъчно голяма, че да напълни стадион. Грабнах ключовете от ръката му и се насочихме към сцената, където ме чакаше новата ми мания. Напълно реставрираната ми Олдс 442, която беше адски сладка и ми бе доставена едва вчера. Освен че я свалих назад на отремаркето и след това я качих на сцената, нямах друга възможност да й се порадвам и да я разходя наоколо.
Щеше да е супер да се спусна на едно коляно до нея и да помоля Амбър да прекара остатъка от живота си с мен, но всички знаем как завърши това. Пръстите ми се напрегнаха, искайки да се свържа с нея по телефона, но какъв беше смисълът? Трябваше да е още в самолета, иначе щеше до сега да ми се е обадила. Щеше да ми прати съобщение да я взема от летището. Тя не знаеше какво си намислил, затова и отпусни малко каишката, казах сам на себе си. Опитвах се да й дам пространство, но търпението ми бе на изчерпване. Понякога трябва да приемеш ударите на съдбата и защо да не го направиш, наслаждавайки се на прекрасната си от 442. В мига, в който погледа ми падна върху боядисаната в черно и червено кола, се почувствах по-добре. Кимнах с глава на Фриско към колата. Да вървим. Двигателят изръмжа като страхотна кучка, каквато беше, и аз завъртях гуми и подкарах по паркинга към изхода. При приближаването ми двама от костюмираните охранители ме изгледаха неодобрително, докато във въздуха се издигаха кълба дим. Да го духат? Те бяха моя охрана. И аз им плащах заплатите. Което значеше, че мога да правя простоти и като тази и те нямат право дори да гъкнат. Ще позволиш ли на Туидълди и Туидълдум да ни следват тази вечер? Или ще се държим все едно, имаме топки и ще се позабавляваме сами? Подигравателно попита Фриско, докато пътят ме отведе през портите и навън към отворения път. Той все още бе прекалено нов в индустрията и можеше да се разкарва наоколо, без да го разпознаят, но аз вече нямах този лукс. Знаеш ли къде можем да идем, без да ни обгради някоя тълпа? Не съм в настроение тази вечер, човече. Фриско отпусна ръка на рамката на отворения прозорец. Знам идеалното местенце. Но първо нека видим на какво е способна тази красавица. Глава 2. Боун. Половин час по-късно имаше опасност широката усмивка на лицето ми да стане перманентна. Мамка му, страхотно е да се мотая из града с най-страхотната американска машина, която някога съм притежавал. Трябваше само да се скатаем в една алея, за да изпуснем ченгето, което ни следваше, и това доказа колко много бях насъбрал. Но последното нещо, от което имах нужда, бе глоба за превишена скорост, за да има за какво пресата да ме дъвче безспирно. Фриско се хилеше като задник, когато се насочихме към долната част на Нашвил, към апартамента му. Тук някъде имаше едни от онези стари складове превърнати в апартаменти. На къде да карам? У вас ли ще те оставям? Той започна да се смее. Мамка му, не. Това беше само за загрявка, нали? Имаме нужда от малко алкохол. Намалих, тъй като трафикът близо до Бродвей стана по-натоварен. Всички тези хора, скупчени по улиците, ми напомняха как свирех за бакшиши в една дупка на 6-то авеню, преди най-после да пробия в бизнеса. След това всичко започна да се случва бързо. Един ден спях в колата си, а на следващия ме бутнаха в хотел, който сам не можех да си позволя, само защото един от звукозаписните експерти бе видял дъжд от банкноти, докато ме е гледал как пея. Не че се оплаквах. На къде сме? Зави и тук наляво, той посочи към една притъмняла уличка. Въпреки че не бях сигурен къде щеше да ме заведе, завих на където каза. Две пресечки по-долу. След 5 минути, пред нас се появи синьо-зелен неонов надпис. Аквариума. Аквариумът изглеждаше точно така, както си го представяте. Сини балончета, а посредата зелено и рибки в същия цвят. Намалих и приближих към тротуара с намерението да паркирам, но Фриско ми посочи към страничната уличка. Зави надясно и паркирай отзад. Така ще попречим на някой да забележи колата и да те намери тук. Господ да ме пази. Завих по край триетажната тухлена сграда и спрях до ръждив джувелин. Фриско вече излизаше от колата и затръшваше вратата, преди да съм спрял напълно. Чудя се, на кого е това возило? Фриско ме стрелна с усмивка. На най-сексапилната жена, която съм срещал в този град и която продължава да отбива авансите ми. Мамка му, сериозно ли? Тук сме, за да се сваляш с някаква мацка, която те е отрязала? Той спря, а пръстите му се обвиха около дръжката на задната врата на сградата. Изглеждате първа ще разберем. Фриско отвори вратата и за миг се замислих дали да не зарежа задника му тук и да се прибера от дома. Щеше да му е за урок. Светлината отвътре се процеждаше по край вратата и от помещението се носеше дрезгавият глас на Джони Кеш. Мамка му, защо не? Не е като да имах да правя нещо по-интересно тази вечер.
Вътрешността на бара бе като на много други, в които бях ходил. Същият аромат просмукал се в помещението от дългите години, в които е абсорбирал цигарен дим. Помещението бе по-скоро дълго, отколкото широко. До лявата стена се простираше издраскан дървен бар, дълъг сигурно около 9 метра. Стените бяха окичени с снимки на кънтри легенди от миналия век, а най-близката до мен бе подписана с съобщение от Ронда, надострия подпис на Мерли Хагард. Фриско започна да си проправя път към бара, където жена с невероятно деколте и буйна тъмна коса заработваше бакшишите си, сипвайки питиета на двама мъже седнали пред нея. Сигурно е тази, която Фриско преследва. Нямаше как да споря. Мъжът имаше страхотен вкус. Откъснах очи от нея и огледах останалите клиенти на бара. Хората тук изглеждаха така, сякаш са се върнали назад във времето, когато Мерли е пела тук, по време на заснемането на фотографията на стената. Фриско сигурно бе прав. Нямаше защо да се тревожа за проблеми с охраната тази вечер. Съмнявах се, че Фред и Етел дори са чували за ТМЗ или биха се обадили на някой, за да докладват, че тук има знаменитост. Но само за всеки случай, бутнах надолу периферията на износената си бейсболна шапка, преди да тръгна напред по изтъркания пот. Глава 3. Рипли. С рязко завъртане на китката си, прибрах бакшиша и сложих ръка на бедрото си, когато Зейн Фриско се приближи към бара с дежурната си, самоуверена усмивка. Ако днес ме попиташе дали ще изляза с него, колко щяха да станат? 5 пъти. Очевидно, беше ласкателно, но това не значеше, че отговорът ми ще е различен от последните 4 пъти. Но предполагам трябваше да му дам точки, задето бе последователен. Не трябва ли да се боричкаш с групарките зад сцената точно сега? Повдигайки вежди, сложих чаша с Miller Lite на салфетка пред Ерл, преди да грабна втора за жена му Пърл. Възрастната двойка идваше в аквариума откакто се помнех, дори преди всичко да се промени. Те бяха виждали хубавото, лошото и грозното на този бар, но ако някога решах да сваля Miller Lite от тезгяха, бях сигурна, че някой от тях щеше да получи удар и след това да тормози всички като дух до края на дните на бара. Без значение колко малко са те. Измъквайки кърпа пред себе си, избърсах бара от капките бира, опитвайки се да прогоня негативните мисли. Аквариума може да бе умираща традиция, но това не значеше, че не трябва всичко да блести от чистота. Фриско се наведе напред, подпирайки локти на бара, а усмивката му се превърна в такава, която със сигурност щеше да ми смъкне бикините. Ако бях момиче, което поначало носи такива. Какво да правя с групарките, когато мога да дойда тук и да се наслаждавам на красивото ти лице? Не му липсваше чар, но аз бях имунизирана. Пуснах кърпата пред себе си и скръстих ръце под гърдите си, без да ме интересува, че така ги притиснах нагоре към Пето Римско, образното деколте на тениската ми рок с опосума на Джордж Джонс. Запиши го в песен, Фриско. Ще ти донесе повече пари, отколкото ще получиш в този бар. Той поклати глава, но усмивката му си остана на мястото. Някой ден ще се съгласиш да излезеш с мен и ще те накарам да се извиниш за всички пъти, в които си ми отказвала. Не се сдържах и отпуснах ръце, започвайки да се смея. Получаваш точка за несекващия си ентусиазъм, но това няма да се случи. Знаеш правилото ми. И по-добри мъже са се опитвали преди теб, но никой не ме е накарал да го наруша. Самоуверената му усмивка се изкриви. Това са големи простоти, Рип. Ти и правилото ти сте единственото нещо, което ме кара да искам все още да свирех из баровете и да спя по канапетата, мамка му. Само ако знаех. Фриско ми намигна и знаех, че не приема отказа ми по-трудно, отколкото предишните пъти. Той не бе тъп и не му липсваха възможности. Вероятно като си тръгнеше от тук, щеше да се отбие в бар, чието клиенти са под 75 годишна възраст и щеше да забърше някое момиче, което да отведе у дома. Аз ще съм горе, съвсем сама отново и ще се грижа за бизнеса. Това е само при положение, че не се срина изтощена в мига, в който стигна до леглото, тъй като през последните 2 дни ми се събираха всичко на всичко 5 часа сън. Прогоних моментния проблясък на тъга и лепнах усмивка на лицето си. Какво ще пиеш тази вечер, Фриско? Обичайното. И каквото той си поръча, той кимна с брадичка към мъжа, който излезе от сенките близо до задния вход. Мамка му. Трябва да сменя тази кружка. Кога е изгоряла? В мига, в който тези мисли преминаха през ума ми, бяха заменени от проблясък на чисто женско благоговение.
Майчице. Фриско не бе особено надарен от към мускули, но начинът, по който широките рамене, мускулестите гърди и дебелите бицепси изпълваха черната тениска на мъжа с него, накара устата ми да пресъхне и сърцето ми да запърха, когато тръгна към нас. Уау! Ето това е мъж! Бейсболната му шапка бе нахлупена ниско, скривайки лицето му, но можех да видя тъмната набола брада по брадичката му. Погледът ми се плъзна по татуировките на ръцете му и части от мен, които не бяха работили от доста време, се събудиха за живот с животински рев. Погледът ми се плъзна по-ниско, оглеждайки изтърканите му дънки и суперяките черни ботуши, преди да го насоча отново към лицето му точно в мига, в който мъжът вдигна поглед и срещна моя. Няма начин. Зейн Фриско не може да е довел Боун Трашър, лошото момче и суперзвезда на кънтри музиката, в моя бар. Явно бях изкарала доста дни без сън. Привиждаха ми се разни работи. Но когато тези черни мотористки ботуши го доведоха по-близо, знаех, че липсата на сън не предизвиква илюзии, ебавайки се с мозъка ми. Боун Трашър е в аквариума. Джак Даниелс и кола. Нека Джак е в повече. Дълбокият му глас беше подрезгав, отколкото звучеше по радиото и зърната на гърдите ми настръхнаха. Не. Не се случва. Опасност. Евакуация. Застинала като елен пред фаровете, стоях пред синия му поглед и едва се насилих да се завъртя към огледалната стена, покрита с рафтове и бутилки алкохол. Стисвайки очи, си поех дълбоко дъх. Известните са добри само в едно и то е да създават неприятности. Освен. С едно обаждане можех да напълня това място с толкова жени, че да платя найма на аквариума поне за месец напред. Позволих на мисълта да премине за миг през ума ми. Вместо зяпачите да идват да видят банята, в която е убит легендарният Джил Грин, хората щяха да пълнят бара и да купуват питиета, опитвайки се да се доближат до кънтри звездата на годината. Косъмчетата на тила ми настръхнаха и отворих очи. В отражението погледът на Боун Трашър ми се усмихваше. Ръката ми застина, когато се пресегнах към пълна до половината бутилка Джак. Вярваш ли? Гласът му бе също толкова дрезгав, колкото и от микрофона по време на концертите му. Не, че някога съм имала излишни пари, които да дам за билет на някой от огромните му шоута на стадионите. С периферното си зрение в отражението забелязах как Фриско има с русата си глава, но вниманието ми бе насочено към лицето зад наболата брада и под периферията на шапката. Рипли е печена. Няма да каже на никой, че си бил тук. Нали така, сладурче? Сините му очи пробиваха дупки в мен, докато се опитвах да измисля какво да кажа. Отворих уста, но от нея не излезе нито звук. Прочистих гърло и поклатих глава, преди да кажа. Никой няма да разбере, че си тук от моята уста. Трашър кимна към Ъро и Пъро. Мога ли да ви купя тези питиета, приятели? Ъро и Пъро не бяха никак бавни, особено ако някой им предлагаше да поеме пиенето им, така че да вкарат парите си в социалния си фонд. Лицето на Ъро се отрази в снимката на певците, издали платинени албуми. Купувай ги цяла нощ и имаме сделка. Мога да бъда глух, сляп и тъп. Питайте жената. Пъро се завъртя на стола си, изненадващо грациозно за жена на нейната възраст, но по-впечатляващо бе, че боядисаните и в прасковен цвят кадрици дори не помръднаха. Една нощ, след доста голямо количество Miller Lite, тя бе споделила част от тайните си. Спрей за коса, Акуанет. Натискаш и държиш, докато пръстите ти не могат да издържат повече. След това държиш още няколко секунди. Косата ти няма да мръдне с дни. Свих се вътрешно, чудейки се какво ще каже на Боун Трашър. Хубаво момче като теб трябва да си има момиче, което да го държи у дома, а не да скитосва по баровете. Може би, ако нямаше толкова татуировки, щеше да си намериш добро момиче. На Рипли, тук няма да е зле да излезе на среща, но тя не излиза с знаменитости. Никога, особено след като Ронда. И. Достатъчно. Завъртях се с бутилката Джак в ръка и случайно бутнах чашата с Miller Lite на Пъро, разливайки алкохола по целия бар и по сините и панталони. О, Бошке! Виж какво направи, момиче! Много съжалявам, госпожо Пъро. Вината е изцяло моя. Бледите и зелени очи огледаха лицето ми, без да пропускат смръщеното ми изражение. Е, аз никога. Какво ти става, дете? Сега ще трябва да отида да се почистя. Вече не правят такъв полиестер. Сумтейки, тя се плъзна от стола и заситни към туалетната. Ъро изглежда не бе засегнат нито малко.
Той подаде ръка към Боун, без дори да поглежда жена си. Ру Симпкинс. Това е жена ми, Пъл. Ние сме редовни посетители наоколо. Боун Трашър се здрави с Ру. Приятно ми е да се запознаем, сър. Пускайки ръката му, той реши да се настани на два стола разстояние, а Фриско седна до него. Никой не каза нищо за факта, че залях Пъл с бира, за да я накарам да млъкне. Боун Трашър се наведе напред, опирайки се на бара, и ме изгледа изпод козирката на шапката си. Е, какво ще кажеш за един джок с кола? Глава 4. Боун, къде по дяволите ме бе довел Фриско? Това беше въпросът, който ми се въртеше в ума, докато гледах как тъмнокосата барманка сипва щедро количество джок в чаша след, преди да сипе кола с пистолета за сода. Рипли. Старицата така ли каза, че се казва барманката? Погледът на Фриско не се откъсваше от нея откакто влязохме тук и можех да видя защо. Извивките й изпълваха дънките, сякаш тя бе само цици, дупе и гъста блестяща коса. На практика пълна противоположност на Амбър. Приятелката ми беше невероятно слаба, като повечето момичета в индустрията, които бяха принудени да поддържат фигурата си, заради няколкото килограма, които прибавя камерата. Без значение какво и казвах, не можех да я накарам да изяде един бургер, дори ако от това зависеше живота й. Не можех да си представя тази барманка да хруска салата без сос или да кълца едно малко парче риба на миниатюрни квадратчета, за да хапва по едно през няколко минути. Не, тя изглеждаше от типа, който щом влезе в ресторанта ще си поръча голяма пържола и ще набуде някой с вилицата си, ако се опита да си вземе парченце. Мистерията не беше защо Фриско идва тук, а защо тя отхвърляше авансите му. Когато Рипли плъзна безмълвно питието пред мен, взе една чаша и погледна подозрително Фриско с сивите си очи. Сигурен ли си, че искаш обикновеното? Последна възможност да пробваш нещо ново, тя задържа чашата под кранчето, чакайки. Кой си мислиш, че съм аз? Дай ми този бът, сладурче. Тя стисна дръжката на кранчето. Колко пъти съм ти казвала да не ме наричаш така? В огледалото на бара забелязах как Фриско й намигна. И все пак продължавам да те наричам така. Затова кой мислиш, че е по-твърдоглав? Тя отпусна рука на бедрото си и го погледна. Когато кажа не, значи е не, Фриско. Не се правя на трудно достъпна. Не се интересувам от теб. Той плесна рука на гърдите си. Ранен съм. Почти смъртоносно. Имаш късмет, че имам здраво его, иначе щеше да ми създадеш комплекси. Рипли извъртя очи и натисна дръжката, пълнейки чашата му с бира. От стереото звучеше Уили Нелсън и аз отпих, оценявайки голямото количество джак, което ми беше сипала, докато се изливаше в гърлото ми. Потопих се в музиката и старомодната атмосфера, докато Фриско и Рипли си говореха. Пърл се върна от туалетната и се настани на мястото си, започвайки да си говори с съпруга си за нещо случило се през 1967 година. Позволих на всичко да се излива около мен и да прогони гадостите, които ме притискаха. Може и да не съм се сгодил днес, но това можех да направя и по-късно. Обаче бях забил убийствен нов сингъл и бях разкарал адски якото си возило. Единствената ми тревога бе какво се е случило с Амбър. Телефонът ми остана мълчалив в джоба и през ума ми се редуваха най-ужасни сценарии, докато не се насилих да ги избутам настрани. 2 часа по-късно, на въпроса ми бе отговорено по начин, който никога не бих могъл да предположа. Глава 5. Рипли. Задната врата се отвори с трясък, блъскайки се в стената. За нещастие, не бе нов клиент, за да запълни бройката на вечерните ми 5 клиенти, които вече бяха 3, след като Ру и Пъл си бяха заминали за дома. Не, това беше последната ми келнерка. Никой не може да обвини Бранди Леър, че на нея може да се разчита, или че е интелигентна, и ако не ми беше братовчетка, щях да я уволня дозина пъти. Беше почти 2 часа след полунощ, затова нямах никаква скапана представа защо въобще се бе домъкнала толкова късно. Рип, трябват ми пари, Бранди протегна рука напред, докато си проправяше път през изтъркания пот към бара. Мръсна курва, изскърца един глас. По дяволите, прошепнах под нос. Естебан беше спал доста време в клетката си, затова се бях зачудила дали африканския сив папагал вече не е гушнал букета. Но не, всичко, което му трябваше, бе гласът на Бранди, за да се събуди. Какво, по дяволите, беше това? Боун Трашър се обърна, поглеждайки към ъгъла на бара, откъдето бе дошъл гласа.
Голяма лилава покривка покриваше клетката на Естебан, затова беше почти незабележим. Млъквай, тъпа птицо, кресна Бранди към ъгъла. Имайки предвид завалените и думи и размазаната ёчна линия, беше очевидно, че братовчетка ми е решила днес да излезе навън, вместо да дойде и да заработи заплатата си. И все пак, бе дошла да иска пари. Искаше ми се да кажа, че това се случваше за първи път, но не бе така. Мръсна курва, провикна се отново Естебан. В речника си папагала имаше 82 думи и нито една от тях не бе подходяща за възпитана компания. По някаква причина, когато преди 15 години в аквариума дойде някаква странна знаменитост, в антуража му присъстваше и Естебан. Когато си тръгна, вместо да го вземе със себе си, той подари папагала на майка ми, която бе очарована от птицата. Татко беше бесен, но мама го убеди, че Естебан е страхотно допълнение към атмосферата на мястото. И от тогава той беше тук. Въпреки шокиращия му речник, нямаше как да не го обичам. Имам предвид. Как да не обичаш животно, което пуска бомбата няколко дозини пъти на ден? Но за доброто на бизнеса обикновено го държах закрит вечер, за да не психиасва клиентите. Веднъж опитах да го кача горе в апартамента, но той крещя 2 дни подред, без да спира и се принудих да го върна долу. Естебан се смяташе за нещо като куче пазач и дори знаеше как да лае, което според мен беше адски впечатляващо. Не знаех колко е стар, но към момента вярвах, че ще надживее и мен, и бара. Това папагали е. Боун Трашър се изправи на крака и прекоси бара, преди да успея да го спра. Фриско не беше от никаква помощ. Той пиваше от бирата си и си скъсваше задника от смях. Беше се опитал да спори с Естебан първия ден, в който дойде в бара, но се отказа, когато папагалът му бе заявил звучиш като лайно. Погледна Фриско, но той продължи просто да се хили. Моля те, просто. Започнах да казвам, просто да остави Естебан на мира, но Бранди се залюля на токчетата. О, боже мой! Халюцинирам ли или това е Боун Трашър? Трашър се закова на няколко крачки от клетката на Естебан и завъртя глава към Бранди, точно когато тя извади телефона си и започна да снима. Мисля, че е безопасно да кажа, че той никога повече нямаше да се върне тук. Не, че го исках. Без значение колко добре му стоеше тениската. За последните 2 часа, проведох най-внимателното изучаване на мъж в живота си и макар лицето му да бе изопнато от напрежение и раздразнение, той нито за минута не се бе държал нелюбезно. Той прекоси бързо пространството между него и Бранди, за по-малко от секунда, и взе телефона й, а пръстите му полетяха по екрана. Предполагах, че изтриваше снимките. Не мога ли поне една проклета нощ да имам уединение? Излая той и ми хвърли обвинителен поглед, сякаш съм го предала. Бранди вдигна и двете си ръце във въздуха, преди да заговори задъхано. Бепчо, съжалявам. Нямах предвид нищо лошо. Защо не дойдеш с мен и ще направя така, че да ти олекне и да се почувстваш добре, какво ще кажеш? Няма нужда никога повече да мислиш за онази изневеряваща уличница. Атмосферата в бара запука от яростта на Боун, когато той насочи погледа си към Бранди. За какво говориш, по дяволите? Въпросът дойде като ръмжене през стиснатите му зъби, а гърдите му започнаха да се надигат и спускат мощно. Боун Трашър не бе дребен мъж. Предполагах, че бе около 1,85 м висок и тежеше поне 100 килограма, а щом изпънеше рамене изглеждаше сякаш щеше да излее Божия гняв върху братовчетка ми, която не си държеше езика зад зъбите. За какво, по дяволите, говореше тя. Започнах да ровя в ума си, опитвайки се да се сетя клюките, които обикновено избягвах, но не ми идваше нищо на ум. Трашър имаше гадже. Клющава блондинка, чието песни бяха по-скоро поп, отколкото кънтри. Как и беше името? Руби? Джейд? Някакъв вид камък май. Когато Бранди остана мълчалива и изумена, Трашър повтори въпроса си, този път заплашително. За какво говориш, по дяволите? Бранди зяпна срещу него, слагайки ръка на напръщялата си град. Няма. Начин. Дори не си чул, нали? Фриско скочи от стола си, защото вероятно видя това, което виждах аз, а именно, Боун Трашър, който беше на 2 секунди от това да избухне. Хей, Бранди. Най-добре е да внимаваш какво говориш за момичето на Боун. Бранди, която никога не се е славила с особено висока интелигентност, се закашля и захили едновременно. Е, мамка му определено вече не е момичето на Боун.
Амбър Флийт се омъжи за някакъв милиардер, холивудски продуцент, тази вечер във Вегас и го обяви пред TMZ, което значи, пред целия свят, че ще стане най-голямата звезда на планетата. Мръсна курва, изкрещя Естебан и стаята потъна в мълчание. Глава 6. Боун. Никога през живота си не бях удрял жена, но сега ми отне цялото самообладание да се сдържа и да напъхам тези думи обратно между пожълтелите от цигарите зъби на тази кучка. За какво говориш, мамка му? Гняв се излъчваше от цялото ми тяло. Ако беше умна, щеше да отстъпи назад. Барманката явно осъзна, че съм на ръба, защото заобиколи бара и хвана ръката на клющавата кучка, завличайки я на няколко крачки от мен. Кучката се изкиска. Това е безценно. О, Боже, ще ми се да имах камера. Щях да направя милиони. Бранди, млъквай. Качвай се горе. Мръсна курва. Млъквай, тъпа птицо. Кучката отскубна ръката си от тази на Рипли. Не ми казвай какво да правя. Дойдох тук просто за пари, защото не съм приключила с партитата за вечерта. Но, ако само ми върнеш телефона, ще докарам тук всички папараци и ще взема куп пари. За отчаяните, търсещи пари жени в речника ми имаше само една дума. Паразити. Отворих ръка и телефонът ти падна на пода. Какъв, по дяволите, ти е проблемът? Кресна тя. Когато вдигнах крак и стоварих тока на ботуша си върху екрана, викът ти се превърна във война банши. Задник. Тя вдигна ръка с намерение да ме удари, но аз я хванах. Колко? Излаях думите, стисвайки зъби. Какво? Колко искаш, за да си държиш шибаната уста затворена и да не казваш, че си ме виждала тук? В противен случай, ще се обадя на охраната си и те ще се погрижат да не кажеш нито една проклета дума. Светът се оттече от лицето й, преди тя да присвие очи към мен пресметливо. 1000. Пуснах ръката й, все едно бе покрита с гниещи рани и посегнах да измъкна портфейла от джоба си. Когато го отворих, разтворената й ръка вече бе протегната към мен. Изброявайки парите, аз ги пуснах в дланта и я погледнах с твърд поглед. Гледай да се отметнеш или ти обещавам, че ще те намеря и ще съжаляваш. Костеливите й пръсти стиснаха банкнотите в юмрук. Приятно е да се прави бизнес с теб, Боун. Разкарай се от погледа ми. Без да поглежда или да каже нещо на Рипли, Бранди изхвърча от бара, затръшвайки вратата зад себе си. Мръсна курва, изкрещя птицата след нея, но дори това не можа да проникне през гнева, който ме изпълваше. Върнах се на бара и измъкнах собствения си телефон от джоба си. Плъзнах пръст по екрана, гледайки известията си. Се тирай. Конферентни разговори. Съобщения. Затворих всичко и отворих един от клюкарските сайтове. Само един поглед бе нужен, за да разбера, че Бранди бе казвала истина. Амбър Флийт се омъжи за холивудски продуцент на изненадваща церемония във Вегас. Захвърлих телефона си към стената с такава сила, че се разби в снимката с лицето на Ханк Уилямс, заглушавайки лъжите на Кенни Чейси, който пееше от стереото, че без риза и без обувки, няма проблеми. Мамка му, защо си го направила, Амбър? Глава 7. Рипли. Бутилката с жак бе празна и Фриско се изтласка от бара, изправяйки се. Беше прекарал последния час на телефона, говорейки с хора за ситуацията, докато Боун Трашър седеше мълчалив на бара, изсипвайки алкохол в гърлото си. Утре мъжът щеше да е доста наранен и то не само гордостта му. Прекарах достатъчно години зад бара, за да разпозная тежкия махмурлук. Свърши ли, човече? Моя работа бе да преценя колко се е отцепил някой, преди да го отпратя от бара си и завалените думи на Фриско, както и странните му движения ми казаха, че и той е пиян. Искате ли да ви повикам две таксита? Боун най-после проговори. Имам кола, той измъкна ключовете от джоба си и нещо полетя, падайки на пода. Зрението ми бе далеч от идеалното, но нямаше как да не забележа, че диаманта с размер на метеор върху сребърна халка беше годежен пръстен. О, мили Боже, щял е да предложи на приятелката си. Въпросът се стовари върху мен, докато Боун продължаваше да пие. Сега вече разбирам, защо той бе така разярен в началото и след това защо се умълча. Позволих на вероятностите да преминат няколко пъти през ума ми. Уау! Това не е ли като ритник в топките? Планираш да предложиш, мъкнеш със себе си камък, достатъчно голям, че да се ползва като котвена лодка, а приятелката ти се омъжва за друг. И именно заради това, избягвах знаменитостите на всяка цена.
Техният живот не бе нормален, аз нямах желание да имам нищо общо с лудостта, която ги преследваше като хрътка. Боун стана и взе пръстена от пода, но вместо да го пъхне обратно в джоба си се върна до бара и го плесна върху дървената повърхност. Примигнах, надявайки се да не се издраска. И все пак, какво ме интересуваше? Ето, мисля, че е повече от достатъчен да покрие сметката за тази вечер. Той махна към столовете, на които бяха седали Еро и Пъро. Както и тяхната. Стисвайки ключовете си в ръка, той каза на Фриско. Да се махаме, преди циркът да се е появил. Докато вниманието му бе отвлечено, аз свих ключовете от пръстите му и той завъртя рязко глава, за да ме погледне. Какво, по дяволите? Върни ми ги. Поклатих глава. Не мога. Законът за съдържателите на барове. Ако отпрашиш от тук с колата си и се претрепеш, ще ме съдят, защото съм ти сервирала достатъчно алкохол, че да се напиеш. Затова ще ти се наложи да си хванеш такси или да повикаш някой да те извози. Боун се наведе през бара към мен, но аз бях трезва, което значеше, че съм по-бърза от него и имам по-добър контрол над тялото си. Ще ги заключа и ще се убедя, че ще можеш да си ги вземеш утре, когато си трезвен. Стига бе, Рип. Ще се оправим. Хвърлих ядосан поглед към Фриско. Няма начин. Обадете се за такси или повикайте някой да ви вземе. Няма начин да ви позволя да се държите като тъпанари и това да рефлектира върху мен. Явно е трябвало да изберете друг бар, момчета. Боун измърмори нещо под нос, но успях да чуя какво е. Плитко умник, кресна е Стебан, с което нищо не помогна на сегашната ситуация и не допринесе за разговора ни. Фриско се засмя на думите на птицата, а Боун стрелна убийствения си поглед към клетката. Зейн опита да потисне смеха си, но се провали. Кънтри суперзвездата най-после погледна към мен, наистина ме погледна. Сините му очи блестяха от гняв и болка и сякаш се забиваха в мен. Задържах дъха си, чакайки го да заговори. Въпросът му ме свари неподготвена. Ти би ли се омъжила за някой, ако се срещаш с друг? Защото тя не е първата, която прави подобно нещо. Отговорът ми прозвуча възможно най-тъпо, но бе самата истина. Първо трябва да се срещам с някой. Боун издаде звук, който би трябвало да наподобява смях, но бе по-скоро сумтене. По-умна си от всички останали, той се обърна към Фриско. Обади се да ни уредиш транспорт. Приключих. Мамка му приключих с всичко. Заемам се, човече, каза Фриско, най-после овладял смеха си и вдигна телефона си. Боун срещна отново погледа ми. Ако нещо се случи на колата отвън, този бар ще е мой. Ясно? Плъзнах пръсти по скръстените кости на ключодържателя и ги стиснах в длан, преди да се пресегна надолу и да измъкна бейсболна бухалка изпод бара. Заплаши ме още веднъж и ще ти разбия лицето. Казах ти, че е огън, момиче, каза Фриско на Боун, а аз извъртях очи. 10 минути по-късно задната врата се затвори зад Зейн Фриско и Боун Трашър, когато излязоха, за да се срещнат с превоза си, оставяйки пръстена на бара. Още едно напомняне защо най-умното нещо, което съм правила, е да избягвам знаменитостите. Сега, къде да скрие проклетия пръстен, така че Бранди да не го намери и продаде? Глава 8. Боун. Претърколих се, докато главата ми туптеше, сякаш някой налагаше черепа ми с чук, стомахът ми се преобръщаше, а устата ми бе по-суха от африканската пустиня, на която се приземихме по време на последното ми турне извън щатите. Какво, по дяволите, се случи миналата нощ? Последният път, когато се събудих в легло, което не познавам, се заклех никога повече да не го правя. Завъртях глава настрани, надявайки се, че няма да намеря на възглавницата до мен глава, която не е на Амбър. Взех си своя дял от свалки за една нощ, като повечето мъже, които правят големите пари и започват да се клатят с всички жени, които буквално скачат на члена им, само защото са излезли на сцената да пеят. Но вече не. Имах си жена и бях верен. Никакви забежки, никакви щом тя не знае, значи не се е случило. Не изневерявах, защото не бях такъв тип мъж. Малки парченца и спомени от миналата нощ започнаха да се връщат в ума ми, нареждайки се с ужасна бързина. Папагал. Прелестна брюнетка. Амбър се е омъжила във Вегас. Скочих върху леглото, сядайки, а главата ми затуптя по-силно, все едно в нея са разбили ваза, а стомахът ми се преобръщаше при всяко движение. Амбър се е омъжила във Вегас. Не.
Това не може да се е случило наистина. Пих прекалено много и мозъкът ми се ебаваше с мен. Погледнах към шкафчето до леглото, но телефонът ми не беше там. Пъхнах ръка в джоба на джинсите, с които все още бях облечен, но нямаше нищо. През ума ми премина спомена за лицето на Ханк Уилямс и това как телефонът ми се разбива в него. Мамка му, това значи, че наистина се е случило. Амбър Флийт, приятелката ми, сега е съпруга на друг мъж. Не беше лош сън или кофти майтап. Това е кралското ми преебаване. Претърколих се до ръба и краката ми докоснаха пода, търсейки опора, преди да се изправя. Няма значение колко запоя си имал. Всеки от тях беше скапан. От другата страна на вратата, на това, което сега си спомних, че е апартаментът на Зейн Фриско, чух тихи, гневни гласове. Отворих и погледнах към дългата тухлена стена. Фриско беше на телефона, спорейки с някой. Няма начин. Никой не знае, че той е тук. Ако ги изпратиш, пресата ще се лепне за задниците им и ще ни преследват до дупка. Когато излязох, пантите изскърцаха зад мен и Фриско вдигна поглед. Кой е? Попитах аз. Той е буден, Ник, искаш ли да говориш с него? Защото няма да си играя на предай съобщението с вас двамата. Ник Гейнс, агентът ми. Някой трябваше да му е казал, че с нощи съм останал в дома на Фриско. Протегнах ръка към телефона и Фриско ми го подаде с извинителен поглед. Съжалявам, човече. Пресата гризе историята цял ден. Както и очаквах. Вината не е твоя. Беше на Амбър. Въпреки, че никой от нас не изрече думите на глас, бях сигурен, че и двамата ги мислихме. Вдигнах телефона към ухото си. Трашър на телефона. Не можа ли да избереш старлетка с по-големи цици и по-малки амбиции? Мери си приказките, Ник. Не ме е грижа какво е направила, няма да говориш така за Амбър. Той звучеше шокиран, когато отговори. Наистина ли ще защитаваш тази кучка след всичко, което направи? Не. И все пак няма да позволя да говориш така за нея. Искаш да се ядосваш заради стореното от нея? Нареди се на опашката. Аз съм мъжът, чиято приятелка не си направи труда да ми каже, че ще забегне да се омъжи за друг, в деня, в който смятах да й предложа. Ник въздъхна дълбоко. Пресата се скъсва да обсъжда случилото се. Тръбят навсякъде, че ти си зарязаният младоженец, а тя е върти опашката, която не може да си държи краката затворени. Техни думи, не мой. Поне получаваш симпатиите на своя страна. Тя току-що целуна за сбогом кариерата си в кънтри музиката. Никой няма дори да я приближи след това. Носи се слух, че звукозаписната е компания от снощи рови в договора и, за да видят дали ще могат да я отрежат още сега. Симпатия? Мамка му, не исках ничия симпатия. Всичко, което исках, бе жена, която да може да живее живота, който водя и да иска да имаме семейство. Само парченце от нещо нормално. Каквото имаха приятелите ми. Каквото имаше брат ми. А получих това. Ако бях приел стипендията в Държавния университет, за да играя бейсбол, вече щях да имам жена и три деца. Вместо това, аз преследвах мечтата си и сега се оказах тъпанара, който Амбър Флийт заряза. Какъв е планът, Ник? Знам, че вече имаш такъв. Агентът ми се разсмя. Точно за това ми плащаш. Ще яхнеш тази вълна и ще извлечеш максимума от нея. Отворих уста да кажа няма начин, мамка му, но той продължи. Знам, че не искаш никой да те съжалява и предпочиташ да счупиш нечий череп, но виж как стоят нещата. Ще направиш изявление. Класическо, спокойно изявление, желаяйки всичко хубаво на Амбър с новата й връзка, и след това ще отстъпиш и ще продължиш да правиш това, което умееш най-добре. Да изливаш всичко в музиката си. Пресата ще продължи да цеди историята и съм сигурен, че Амбър няма да е достатъчно умна, че да си държи устата затворена, но докато завършиш следващия си албум, хората ще са предъвкали всичко. Те искат да видят тази страна на музиката ти, а ти ще имаш още един платинен албум в ръцете си. Оставих думите и предвижданията му да се излеят върху мен, без да казвам нищо. Разбира се, за Ник, парите бяха най-важни. Фактът, че гордостта ми понесе сериозни щети, не го интересуваше. Чакай, защо не казах, че сърцето ми понесе сериозни щети? Това бе адски добър въпрос, но нямах време да му отговоря точно сега. Какво ще кажеш, Боун? Имаме ли план?
Ще напиша изявлението, ще го пуснем в пресата, а ти ще поседиш далеч от очите на пресата зад стените на къщата си, ще видиш как да се справиш с тези простоти, ще покараш малко мотор и ще напишеш албума, който ще те направи звезда до края на дните ти. Прехвърлих предложението му през ума си. Пускане на изявление в пресата, това не съм аз. Искам пресконференция. Сам ще говоря. Боун, това не е добра идея. Ако изпуснеш темперамента си. Свикай я, Ник. Ти работиш за мен. Затова свърши си работата и свикай проклетата пресконференция. С дълга въздишка, той замълча за няколко секунди. Това може да рикошира и да прецака целият план, който съставих. И ако си мислиш, че съм от типа мъже, които се крият зад портите и просто пускат някакво проклето изявление, значи все още не ме познаваш. Добре. Кога? Днес. Този следобед. 4 часа. Къде? Това е твоя работа. Добре, добре. Ще се заема. Според пресата точно сега Амбър е безследно изчезнала, което ще работи в наша полза. Или поне така мисля. Единственият ми отговор бе да затворя телефона. Не исках да чувам името й. Не исках да изричам името й. Как, по дяволите, се случи това? Тази сутрин трябваше да се събудя до жената, която ще стане моя съпруга и която ще роди децата ми, но сега тя щеше да направи това с друг мъж. Дори не можех да осъзная колко сбъркано е всичко това. За пръв път от много дълго време, пръстите ми не сърбяха от желание да хвана химикал и да запиша нова идея за песен. Вместо това, в мен нямаше нищо. Бях празен. Потърках носа си и фриско взе телефона от ръката ми. Наистина ли мислиш, че една пресконференция е добра идея? Какъв избор имам? Трябва да изляза и да го направя, а нямам намерение да пускам някакво пикливо изявление пред пресата. Мислиш ли, че ще можеш да се справиш с въпросите? Наведох глава и срещнах погледа му. Не съм казал нищо за отговаряне на въпросите им. Ще кажа каквото имам за казване и ще си тръгна. Изражението на Фриско казваше това, което устата му не смееше. Господ да ти е на помощ, надявам се да си прав. Попипах джоба на дънките си, но не открих ключовете си. Моля те, кажи ми, че моята 442 е някъде на безопасно място. В мига, в който изрекох думите, се сетих за мигащата неонова табела и проклетия бар. Къде беше това? Опитах се да си припомня мястото. Аквариума. Зейн приближи към кухненската част на апартамента си. Нека хапнем малко бекон с яйца и ще те закарам да си прибереш колата от Рипли. Рипли. Прелестната брюнетка. Която заплаши да ми размаже физиономията с бухалка. Супер. Това беше просто страхотно. Глава 9. Боун. Фриско спря между Джувелина и моята 442, зад леко порутената тухлена сграда. На дневна светлина това място изглеждаше така, сякаш е на няколко години от това да бъде унищожено за благото на народа, но всичко, което ме интересуваше точно сега, бе, че колата ми изглеждаше идеално недокосната. Ако не бях толкова пиян и не бях припаднал с нощи, нямаше в никакъв случай да я оставя в този квартал. Мамка му, никакъв начин. Не ми дремеше, че е застрахована, защото не беше от типа коли, които можеш да замениш. Тя беше специално реставрирана от Логан Брантли, от Голдхейвън, Кентъки, за да пасне на моята представа за идеалната мощна американска кола. Белещата се боя на Джувелина до нас ми напомни как изглеждаше моята Олдс, когато я закарах в сервиза за реставрация. Преди да слезем, телефонът на Фриско започна да звъни отново, за шести път откакто тръгнахме от дома му. Кълна се, ако още някой извън не да те търси, ще разбия телефона си точно както ти разби своя. Този следобед ще си взема нов телефон и ще можеш да нариташ към мен всеки, който те притеснява. Съжалявам за това, човече. И благодаря за всичко от тази сутрин. Обграден съм от задници, които няма и да се изпикаят върху мен, ако горя, за това беше приятна промяна. Фриско ми кимна. Ти промени живота ми, когато ме покани да участвам в турнето ти, но това не е всичко. Не се отнасяш с мен като с буклук, а като с приятел. Затова винаги ще ти пазя гърба, братко. Протегнах ръка. Оценявам го. И това няма да е последното ни турне. Може да се отбиваш у дома по всяко време. Тази вечер ще ме намериш да горя разни работи в камината, докато се чудя как всичко се обърка толкова много. Звучи като план.
посегнах към дръжката, но спрях, насочил мисли към жената, за която се надявах, че ще е вътре с ключовете ми. Каква е работата с тази мацка? Ще бъде ли проблем? Погледа на Фриско се насочи към сградата пред нас. Рипли ли? Дам. Тъмнокосата от миналата вечер. Тя е печена. Няма да ми позволи да я изведа на среща, дори ако от това зависи живота ми, само заради правилото й. Той направи във въздуха кавички с пръсти, изричайки правилото, и аз си спомних смътно, че тя бе споменала нещо за това миналата вечер. И какво е това правило? Повечето групарки нямат търпение да скочат на някой известен член. Фриско се засмя високо. Рип е толкова далеч от групарка, колкото мога да си представя. Опитвам се от няколко месеца и все удрям на камък. Може би, ако я бях срещнал, преди да подпиша с звукозаписната компания, щеше да ми даде шанс. Не знам. На този етап съм почти напълно сигурен, че съм в зоната на приятелите. Ауч, присвих се аз престорено. Докато печелиш едни, губиш други. Или момичето ти се омъжва за непознат във Вегас и го научаваш от някакъв буклук бар. Въпреки че се опитвах да се пошегувам, думите излязоха по-яростни отколкото възнамерявах. Фриско ме погледна спокойно. Ти печелиш по този параграф. Така си е. Фриско ме изчака да стигна до вратата и да я отворя, преди да обърне джипа си и да отпраши с мръсна газ. Отвътре се разнесе звук и една тъмнокоса глава се показа иззад двара. Затворено е, дрезгавия женствен глас извика, преди тя да се обърне към мен, притиснала някакви кутии към гърдите си. На заглушената светлина, тя изглеждаше точно така, както си я спомнях. Не че в момента за мен имаше някаква разлика дали е така или не. Не съм тук да пия. Идвам да си взема ключовете и си тръгвам. Когато тя се намръщи, пристъпих напред под светлината. По лицето й премина изражение, показвайки, че ме е познала, щом напълно излязох от сенките. Тя опря кутиите на ханша си. Много лошо. Надявах се, че ще забравиш и ще оставиш онази прелестна мощна красавица навън достатъчно дълго, че да я сметна за изоставена. Никакъв шанс. Тя остави кутиите на бара, преди да се приближи към мен. Жалко. Ключовете в теб ли са? Прибрах ги в сейфа, само за всеки случай, ако на Бранди искимне да се върне и опита да я вземе. Сега ще ги донеса. Бранди. Буклука, който ме нокаутира вчера. Рипли се обърна към вратата зад бара, когато попитах. Тя ще създава ли проблеми? Тя спря, хвърляйки поглед към мен с замислено изражение. Бранди не знае как да прави нищо, освен да създава проблеми. Истината е, че не знам какво може да направи. Мога да я контролирам, толкова, колкото мога да контролирам времето навън. Настроението ми се помрачи още повече от отговора й. Надявай се да не го прави, защото обещавам, че ще има последици. Стойката й се стегна, пръстите й стиснаха по-силно дръжката на вратата към офиса, в който предполагах бе сейфа й. Заплашваш ли ме? Въпросът ти бе изпълнен с предизвикателство. Само ти казвам истината. Тя трябва да забрави, че миналата нощ се е случила и всичко ще е наред. Сивите очи на Рипли проблеснаха буреносно, когато ги присви към мен. Ако искаш да се убедиш, че Бранди ще забрави, то тогава най-добре си уреждай сметките с нея. Нямам нищо общо с всичко това. И още повече, нямаш никакво право да идваш в моя бар и да започнеш да хвърляш заплахи, все едно притежаваш това място. Тя пусна дръжката и скръсти ръце на гърдите си. И ако това е бил планът ти от самото начало, първо трябваше да изчакаш да си вземеш ключовете за колата, тъй като току-що се случи така, че забравих комбинацията на сейфа. О, мамка му, не би посмяла. Отворих уста да изсипе още една заплаха, но тя ме изпревари. Предполагам, че ще трябва да се обадиш на ключар или на влекач, за да си прибереш колата. И да не дава Господ да те познаят и да те изтропат на пресата. Задникът ти ще е осветен от камери и обграден от куп репортери, преди да успееш да кажеш извинявай, Рипли, задето се държа като тъпанар. Темпераментът ми, вече разтегнат до лимита си от последните 12 часа, бе на път да скъса веригите, с които го задържах. Имаш 2 минути да ми донесеш ключовете, оставяйки ги на този бар, или ще напълня това място с ченгета. Палава усмивка изви устните й. И от кой телефон ще им се обадиш? Защото твоя загуби с нощи битката с лицето на Ханко Илям си тази сутрин пометох парчетата. Глава 10. Рипли.
Всичките са еднакви. Всяка известна личност, която бе срещала, притежаваше някаква част в себе си, която ги караше да мислят, че няма нужда да са учтиви. Изпод бейсболната му шапка, този път обърната с козирката назад, вената на челото на Боун Трашър пулсираше от гняв. Точно сега той искаше да ме удуши. Познавах признаците. Но познайте какво? И аз не бях особено приятно настроена към него. Никой не може да идва в дома ми и да ме заплашва, особено след като се обадих да се уверя, че пътната полиция няма да вдигне колата му, след като бе паркирана в зоната за разтоварване навън, и на всичкото отгоре заключих ключовете, за да не се случи нещо с безценното му бижу навън. Освен това да не споменавам факта, че едва успях да се наспя, имайки предвид, че подскачах при всеки шум и тичах до прозореца на банята, поне дозина пъти, за да се уверя, че колата е добре. Не ме бе грижа дали той знае всичките тези детайли или не, защото бяха без значение. Но Боун Трашър нямаше да идва тук и да се държи с мен като задник. Стоях и чаках експлозията, когато той затвори очи и стисна силно юмруци, преди да разпери татуираните пръсти на ръцете си. Когато клепачите му се вдигнаха, блестящите му сини очи се впиха в мен. Някога животът ти да е бил напълно разрушен от медиите и изложен на публичността, сякаш уединението ти няма никакво значение. При въпроса му сърцето в гърдите ми се сви, а устата ми пресъхна. Той нямаше абсолютно никаква представа. Отворих вратата на офиса и я затръшнах след себе си, затваряйки очи и облягайки се на бюрото, за да си поема дъх. По-добре от всеки друг знаех какво е животът ти да бъде напълно разрушен от медиите и изложен на показ, сякаш уединението ти няма никакво значение. Освен това знаех, че не ги е грижа за косвените щети, които нанасят, докато се опитват да се доберат до поредната история. Но нямаше да се съревновавам с Боун Трашър по този въпрос. Сега просто исках той и проклетата му кола да се разкарат от живота ми, преди цялата скапана преса да се намеси отново в него. Отпуснах се на колене пред сейфа и завъртях барабана, обърквайки на два пъти комбинацията. Рожденият ден на майка ми. Иронично, това бе и денят, в който бе убита. Текстът на песента на брат Пейсли знаменитост, подигравателно и толкова не на място изпълни ума ми. Боун Трашър можеше и да бе изгубил плиткоумната си приятелка, заради някой, който можеше да й помогне да спечели повече пари, но поне не бе видял тялото на майка си лежащо в лаква кръв в банята на мястото, където му се налага да работи всеки божи ден. На третия опит улучих правилната комбинация и измъкнах ключовете с треперещи пръсти. Вдигнах се на несигурните си крака, отворих вратата и излязох, блъскайки се директно в широките му мускулести гърди. Първият ми инстинкт бе да отскоча назад, все едно се бях блъснала, без да искам втухлена стена. Боун измъкна ключовете от ръцете ми, преди да успея да се окопитя. «Мерси», каза той, обвивайки пръсти около ключодържателя с скръстени кости. Няма защо, думите излязоха от гърлото ми през стиснатите ми зъби. «Не дойдох тук да те ядосвам, Рипли, но изглежда вече го направих, затова искам да изясним нещо». Погледът му ме прикова на място. Ако чуя репортаж или клюки за това, че съм бил тук, ще ме видиш отново и тогава няма да бъде толкова приятно. Можеш да вземеш заплахите си и да си ги завреш в задника, Трашър. Не се страхувам от теб. Той направи крачка назад, без да откъсва поглед от моя. Това ти е първата грешка. Да се надяваме, че ще е единствената. Показах му среден пръст из двете си ръце, а задникът имаше наглостта да ми се присмее, докато излизаше. След миг вече го нямаше, а аз останах сама в празния бар само с спомените, които ме преследваха. От ъгъла долетя глас. Заври си ги в задника. Поправка. Спомените, Естебан, и... Подяволите. Проклетия пръстен. Глава 11. Боун. Смачках хартията в ръката си и я метнах на пода до катедрата. Пред мен бяха насочени камери и проблясваха светкавици на фотоапарати. Познавате ме. Не съм от типа, който ще прочете някакво лигаво изявление написано от пиара ми, вместо да ви кажа точно как стоят нещата. От тълпата репортери се разнесе лек смях, а пиарката ми покри лицето си с ръка. Не съм фен на дългите изявления, затова ще бъда кратък. Понякога нещата не потръгват и не се получават като по план. Това е животът. Това, което правим, когато нещата не се развиват по нашето желание, калява характера ни.
Няма да овъргалям името на Амбър в кълта, затова, ако някой от вас е дошъл да чуе подобно нещо, може направо да се разкара от тук. Но ще ви кажа едно. Само защото тя е избрала някой друг, това не го прави по-добър мъж. Искате ли да разберете какво изпитвам? Купете си новият ми албум. Отстъпих назад и излязох от стаята, без да дам шанс на тълпата да започне да ми задава въпроси. Щом се озовах в коридора, Чарити, пиарката ми пристъпи пред репортерите и обяви, че пресконференцията е приключила. След миг бях последван от тежките стъпки на Ник и тракането на токчетата на Чарити. Да не се опитваше да ми докараш инфаркт, като реши да не четеш изявлението, което ти написах. Гласът на Чарити бе по-писклив от обикновено, което по принцип значеше, че всеки момент ще изперка. Погледнах назад към нея, повдигайки вежди. Сериозно ли? Нима наистина си очаквала да прочета това жалко изявление? Срещала си ме и преди, нали? Ник махна към вратата на един празен офис и едва бяхме влезли в него, когато журналистите се изсипаха в коридора. Щом затвори вратата, той скръсти ръце на гърдите си. Мисля, че той го закова. Ще умират да се докопат до следващия ти албум, което значи, че Боун може да подсуши сълзите си по Амбър в хубава тлъста пачка мандизи. Отново Ник винаги мислеше само за парите. Поне можех да разчитам, че едно нещо не се е променило. Но колкото до следващия албум. По дяволите, казах им, че там ще научат какво изпитвам, но истината е, че не изпитвах абсолютно нищо. Бях напълно празен. Лишен от емоции. Може би е някакъв защитен механизъм, но точно сега не се чувствах като креативен звяр. В момента имах само накърнената си гордост и съжаленията си. Новият ми телефон извибрира в джоба ми и аз го извадих. Мама, сигурно е гледала новините. Ник и Чарити обсъждаха нещо, затова отстъпих настрани и отговорих. Хей, мамо, как си? Гледах пресконференцията ти. Миличък, много съжалявам, че ти се налага да минаваш през това, но се справи като шампион. Казах само това, което трябваше да се каже. Знам. И съм сигурна, че не искаш да чуеш това, но мисля, че случилото се е начинът на Господ да се подсигури да не направиш грешка, за която ще съжаляваш до края на живота си. Позволих на думите и да попият за миг в ума ми, преди да отговоря. И точно кога реши, че да се оженя за Амбър ще е грешка? Родителите ми бяха резервирани, щом им казах за плана си, но никой от тях не пристъпи напред и не каза, че това е лоша идея. Сега като се замисля, може би трябваше да обърна повече внимание на реакцията им. Не казвам, че е грешка. Тя беше приятно момиче, но... Какво, мамо? Просто ми кажи. Просто му кажи, жено. Трябваше да го направиш по-рано. От другата страна на линията се чу гласа на баща ми и аз си го представих как стои в кухнята до майка ми, докато тя ми се обажда. Тя остана смълчана за миг, преди да пусне бомбата. Амбър даде ясно да се разбере, че не иска да има деца последния път, когато я доведе у дома. Признанието ме прободе като нож в гърдите, защото да имам деца бе адски важно за мен. Мислех, че когато говорихме последно за това, Амбър бе на същото мнение като мен, че искаме да създадем семейство, докато сме все още млади, за да се насладим на всички пакости, които ще правят децата. Исусе Христе! Колко от това, което ми е казвала е било лъжа? Прочистих гърлото си. Наистина ли е казала това? Съжалявам, Боун. Надявах се вие двамата да се справите с това, щом възнамеряваш да й поискаш ръката, но тя започна да говори за това как искала да започне да играе в киното и че не може да си разваля фигурата с деца. Стиснах зъби, когато ножът в гърдите ми се завъртя. Трябва да тръгвам, мамо. Боун. Ще ти се обадя по-късно. Обичам ви, затворих, преди да дочакам нейните думи за довиждане. Мамка му, такъв те пак бях. След като пъхнах телефона обратно в джоба си, се върнах при Ник и Чарити. Приключихме, нали? И двамата кимнаха. Тогава се махам от тук. Скатавай се и остави всичко да отмине, каза Чарити. И напиши проклетия албум, добави Ник. И на двамата думите бяха лесно предвидими. Обърнах се, за да напусна стаята, но Чарити ме спря, хващайки ръката ми. Знам, че вероятно не искаш да го чуеш, но ще бъде добра идея да избягваш известно време да те виждат с други жени. Мисля, че можеш да спечелиш много от симпатията на медиите.
Ако излезеш и започнеш да забиваш всяко момиче, което ти се изпречи на пътя, ще използват това срещу теб и то не по начин, по който искаме да изглеждаш. Връзката ти с Амбър наистина промени имиджа ти на отявлен свалящ, затова нека опитаме да го задържим колкото може по-дълго. Когато Ник простена, аз обърнах глава, срещайки погледа й. Сериозни ли ми казваш какво да правя с личния си живот, точно сега? Чарити вдигна ръка, задържайки я с гланта нагоре. Не, никак даже. Но ти казвам какво ще си помисли обществеността. Когато си сам, можеш да чукаш, който си искаш, но папараците ще те следят отблизо известно време, чакайки да видят с коя ще се среща Боун Трашър. Просто казвам, че може да планираме всичко, така че да подпомогне кариерата ти и да не разбие имиджа, в който изглеждаш най-добре, за това, може ли да не го разбиваш. Знаех, че работата на Чарити е да се грижи за мен и имиджа ми, но точно сега инструкциите й бяха последното нещо, от което имах нужда. Не си направих труда да й отговоря и излязох от стаята. Ник ме последва. Навън вече те чака един SUV, който да те откара до дома. Ако искаш някой за компания, само ми кажи. Не е нужно Чарити да знае каквото и да е било. Спрях на средата на коридора и Ник едва не връхлетя върху мен. Говорейки тихо му отговорих. Никога през живота ми, дори преди да имам достатъчно пари, че да те купя и продам, не съм имал нужда от помощ да си намеря жена. Ти може още да си мислиш, че съм тъп певец, но аз съм тъп певец, който няма проблем да си намери нещо за чукане. Ясен ли съм? Ник кимна. Извинявай, човече. Аз просто... Поклатих глава и той млъкна. Обичах живота си. Наистина адски го обичах, но имаше дни, като днешния, в които ми се искаше да зарежа всичко. Да го заменя за обикновен живот, в който работя от 8 до 5 с баща ми и брат ми в малкия им магазин за поправки и да преподавам в малката лига по време на летния сезон. Може би да се срещам с приятели в петък вечер за побира. Животът, който щях да имам. Но докато сядах в черния кадилак ескалейт и шофьора ми подкара покрай тълпата репортери и камерите по тротуара, се замислих за всичко, което бях жертвал, за да получа тази възможност. Рождените дни и празниците с семейството, които бях пропуснал, защото нямах пари да се върна у дома, а бях прекалено горд да поискам помощ. Дните, в които живеех в колата си, защото нямах приятели, на чието дивани да преспя. Всичко това щеше да е за нищо, ако сега обърна гръб на постигнатото, и най-важното, знам, че никога няма да си простя, ако пропилея този шанс, в който съм имал достатъчно голям късмет, че да пробия в бизнеса. И се замислих за хлапето облечено като панкар, който имаше повече топки, отколкото талант, и което дойде в Нашвил само с китарата си и огромната си мечта. Затова какво от това, че медиите изравят всеки детайл от личния ми живот? Онова момче щеше да ми каже да се стегна и че на никой не му пука, че не може да има никакви тайни, след като живееш живота си на сцената пред очите на света. Щеше да ми каже да им спрет на най-страхотното шибано шоу, на което съм способен, защото съм работил прекалено здраво и съм дал прекалено много, за да правя каквото и да е било друго. 35 минути по-късно, когато спряхме пред портите на дома ми, реших, че панкарчето е право. Аз бях Боун Трашър и никой, освен мен, нямаше да решава бъдещето ми. Глава 12. Рипли. Беше сряда, а часовникът на телефона ми показваше, че е 11.45, което значеше, че имам точно 15 минути, преди да закъснея за обяда с татко. Моята джувелин не обичаше да я натискам до крайност, затова все още имаше шанс да закъснея, което без съмнение щеше да ми спечели някой подигравателен коментар от баща ми. Ужасна дъщеря ли бях, задето се радвах, че го виждам веднъж в седмицата. Когато живеехме в апартамента над бара, всеки ден бе пропит с горчивина, гняв и прекалено много парещи бузи от опакото на ръката му. Не бях щастлива, че той падна по стълбите, счупи си крака и трябваше да прекарва времето си в центъра за рехабилитация. Само Господ знае, че едва успявах да плащам сметките и болничните разходи всеки месец, но да го разкарам от дома си ми даде силите, от които имах нужда от много време. Спрях на паркинга до малката закусвалня, където се срещахме винаги. Той можеше да идва до тук пеша, от дома за възрастни хора, в който живееше в момента. Още една сметка, която печалбата от бара едва успяваше да покрие, а спестяванията ми бяха почти пресъхнали от месеците, в които трябваше да покривам разликите.
Загледах се в закусвалнята за 30 секунди, преди най-после да сляза от колата, милвайки я нежно, задето успя да ме докара до тук жива и цяла, вместо да ме забие някъде по пътя, където да умра сама, и влязох вътре. Татко вече се бе настанил в същото сепаре, в което сядаше всяка седмица, с чаша димящо кафе на червената маса пред него. Веднага щом се настаних на жълтата пейка срещу него, Лиса, редовната ни сервитьорка, спря до масата. Какво да ти донеса, сладкище? Вода, моля. За мен сандвич с рибатон, каза той, преди дори да ме поздрави. Лиса ме погледна. Същото както обикновено ли? Погледнах към дъската, на която беше записан специалитета за днес. Пай с пилешко. Не, днес бих искала специалитета. Кимайки, тя се завъртя и отнесе поръчката ни към кухнята. Здравей, татко. Как вървят нещата? Грамадните му ръце, тези, които никога не са държали седалката на велосипеда ми, докато се учех да карам без помощни колела, но ме бяха учили как да сипвам динес по правилния начин, се обвиха около чашата. Вървят. Кучето на съседа ми не спира да лае, затова напоследък не мога да спя добре. Говори ли за това с управителката? Той кимна кратко. Да, тя каза, че ще се погрижи, но не знам кога ще стане това. На езика ми бе да го попитам дали е размислил за сбирките на анонимните алкохолици, но когато се закашля срещу мен усетих миризмата на цигарен дим и бира. Все някъде по света е 5 часа. Нещо ново. Той вдигна чашата към устните си, отпи, преди да я сложи на масата и да отметне сивата коса от очите си. Да, Бранди дойде да ме види вчера. Каза, че съсипваш бара ми и не искаш да знам. Тази клюкарстваща кучка. Постарах се тона ми да бъде спокоен. Нима. Той кимна, свивайки вежди. Да не криеш разни работи от мен, Рип. Трябва да му кажа нещо. Стиснах пръстите на ръката си под масата в скута си. Продажбите не са високи. Нямаме много клиенти. Но имам някои идеи как да накарам хората да започнат да се тълпят пред вратата. Мислех си да направим вечер с музика на живо, примерно да говорим с някои по-големи имена, които да гостуват, така ще привлечем тълпа. Може дори да сменим имиджа си. Изражението на баща ми стана буреносно и той стисна чашата си. Големи имена. И ти ли ще им предложиш да ги чукаш? Ударът бе бърз и силен. Трябваше да го очаквам и все пак не бях подготвена. Особено след като допреди секунда ми четеше конско за това как върви бара. Той не откъсваше поглед от мен, докато Лиса ми поднасяше водата, оставяйки я на масата и споменавайки, че храната ще пристигне всеки момент. Изчаках я да се отдалечи, преди да кажа. Не. О, нима. Значи ще са жени. Тези дни да не си се запознала с някои певици, защото Бранди ми каза, че единственият, който души около теб, планира да те метне по гръб. Дали имаше специална дума за човек, който убива братовчетка си? Защото Бранди беше мъртва. Бранди говори прекалено много глупости, татко. Не трябва да вярваш много на думите й. Тя почти не се появява в бара, дори когато е на смяна, затова не знае какво се случва в него. Аз съм тази, която прекарва там 24 часа в денонощието, за да се уверя, че има с какво да покривам сметките, включително и наема за апартамента ти и навика ти да обръщаш 12 кенчета на ден. А когато няма достатъчно... Откъде идват парите, Рип? От джоба ти ли? Да. От спестовната ми сметка, която е почти пресъхнала. И какво смяташ да правиш след това? Да си намериш някой богаташ, който да ти вдига акциите? Защото и двамата знаем, че това беше нещото, което май. Спри. Веднага. Не смей да кажеш нито дума повече, защото ще изляза от тук и никога повече няма да ме видиш. Понечих да се плъзна от пейката, но баща ми не се хвана на блъфа ми. О, нима! Ще напуснеш ли и бара? Защото, ако точно сега си тръгнеш от тук, ще целунеш за сбогом онова място. Ще бъдеш същата като майка си, изоставяйки семейството. Думите му бяха като плесница през лицето, на мига отнеха дъха ми. Аз бях тази, която проливаше кръвта, потай сълзите си, за да може бара да продължи да съществува. Татко не бе мръднал нито един от проклетите си пръсти. Всички неща, които исках да му кажа, се надигнаха в гърлото ми, като почти ме задавиха. Татко знаеше, че няма да си тръгна. Знаеше, че всеки спомен, който имах за мама, бе завързан за онова място.
без значение дали са хубави или ужасяващи спомени. И не знаех как да се откажа от единствената частица от нея, която ми е останала. Отпуснах се обратно на мястото си, точно когато Лиса донесе обяда на масата ни. Да ви донеса ли още нещо? Първото нещо, което ми дойде на ум, беше нов живот, но тя не имаше предвид това. Не, това е за мен, любезните ми думи бяха пресилени, дори в собствените ми уши. Аз искам една бът. В Кен. И това беше чудесен знак как ще продължи останалата част от обяда. Надолу. Глава 13. Рипли. Когато напуснах закусвалнята, се молех следващата ми спирка да не бъде така неприятна като последната, но част от мен знаеше, че това е прекалено наивна надежда. Стенли Малинс беше счетоводител на бара още от времето, в което родителите ми за пръв път са успели да си позволят счетоводител. Сега, неговият син, Стан Малинс младши, беше този, който водеше нещата, но го правеше от същия офис, в който работеше и баща му преди години. Когато спрях на паркинга, вече бях изтощена от обяда с баща ми. Знаех, че една умна жена ще обърне гръб на бара и ще започне на чисто някъде другаде, но просто не можех. Не само защото не знаех как да го пусна, но и защото всичко, което бях аз, бе привързано към онова място. Почти всеки долар от спестяванията ми бе вложен в това да се покриват разходите, а аз живеех на горния етаж, без да се налага да плащам найем, и не бях взимала нито цент за себе си от толкова време, че вече започвах да се съмнявам в собствения си разум. В крайна сметка, ако си тръгна от аквариума, щях да имам 300 долара на свое име в банката и купчина сметки, които никога няма да бъдат платени, ако не работя в бара, за да се погрижа за тях. Секретарката на Стан ме въведе в офиса му, вместо в конферентната зала, както обикновено, но умът ми блуждаеше в прекалено много посоки, че да осъзная, че вероятно това не е добър знак. Стан се изправи от стола си и протегна ръка към мен. Здравей, Рипли, красива, както винаги. Да те наричат красив винаги е използвано като заблуда, тъй като това бе една напълно безсмислена черта. Не бях направила нищо, за да заслужа гъстата си кестенява коса, отличителните сиви очи или симетричните черти, а и те определено не са ми донесли нищо хубаво, затова винаги свивах рамене, когато някой споменеше външността ми. Плъзнах ръка в дланта на Стан и той я стисна, задържайки я няколко секунди по-дълго от обикновено. Тогава прозрението ме осени. Колко зле са нещата, Стан? Тази сутрин той бе разговарял с няколко банкера и ме помоли да се отбия, за да поговорим. Може би искала да седнеш. Сринах се върху мекия кожен стол, опитвайки се да разчета изражението на лицето му. Нищо от това, което видях, не изглеждаше обещаващо. Колко зле е? Попитах отново. Зле. Това е един малък заем. Не може да ми казваш, че сградата и бизнесът не са достатъчен гарант, за да ми отпуснат 50 000. Счетоводителят ми прочисти гърлото си. Баща ти е направил още една ипотека на сградата, по-рано тази година. Примигнах два пъти, все едно това щеше да ми помогне да асимилирам по-добре думите на Стан. Какво? Каква ипотека? Сградата е изцяло наша. Стан поклати глава. Не, не е. И трябва да приема, че той никога не ти е споменавал този факт. Отпускайки се назад на стола, вдигнах ръка към лицето си и потърках носа си. Колко? Прошепнах аз. 100 000. Устата ми се отвори, а ръката ми падна като отсечена в скута ми. Сигурно се шегуваш. За какво ги е използвал? Определено не е за плащане на сметките в болницата или за разходите на бара. Той живее в дом за възрастни хора, за който плащам аз. Какво друго? Една мисъл изпълни ума ми, но дори не смеех да я изрека на глас. Не би посмял. Можеш ли да се сетиш за нещо друго, за което може да ползва парите? Пиене? Хазарт? Дрога? Попита Стан. Не се гордея с това, но отговорих. Аз плащам пиенето му. Доколкото знам, не залага. Никога не е взимал дрога, като изключим от време на време някой джойнт. Тогава къде са отишли парите? Вместо отговор, аз попитах. Поне изплаща ли ипотеката? Изражението на Стан изразяваше симпатия. Плащал е. Но е спрял преди два месеца. Когато поиска по още 500 долара на месец и аз му заявих, че няма откъде да ги взема. Господи, ударите се сипеха един подир друг. Вече. Вече има ли постъпления да я пуснат на търг? Стан поклати глава.
Не, обадих се на собственика на ипотеката, веднага щом приключих разговора с банкера и ти направих услуга. Казах му, че баща ти е имал проблеми с здравето и е започнал да забравя, и че не е имал намерение да спира да плаща ипотеката. Платих им по телефона, репли. За сега си на чисто, но няма да чакат дълго, ако не им пращаш чек всеки месец. Не можеш да изстискаш кръв от ряпа, стан. Видял си цифрите. Бюджетът ми не може да понесе още 500 на месец. Стан се облегна назад на стола си, кръстосвайки глезена върху коляното си. Знам. Но той не знае истински. Съмнявах се, че Стан някога е трябвало да се тревожи откъде да вземе допълнителни 500 долара, не и след като се е настанил на местенцето затоплено от баща му, където бе пълно с много платежоспособни клиенти, които нямат финансовите затруднения на аквариума. Какво да правя? Виж, имаш няколко опции. Думите опции ме накараха да изпъна гръбнак. Какви, например? Защото съм сигурна, че съм обмислила почти всичко и не виждам никаква опция. Стан кимна и се наведе напред, опирайки лакти на бюрото. Можеш ли да направиш така, че да имаш повече клиенти? Има ли някакъв начин, по който да покачиш приходите? Опитвам се. Исках да започна с нов маркетинг и промо, но за това трябват пари. И когато казах на татко, че мисля да повикам някои приятели да дойдат и да посвирят, за да мога да сменя имиджа на бара, той полудя. Стан знаеше всичко за мръсното бельо на семейството ми, заедно с факта, че повечето трафик минаващ през бара, идва през уикенда, заедно с екскурзовод, за да надникне в банята и да си тръгне, без да купи нито едно питие. Но какво да направя, че да го накарам да се задържат и поне да изхарчат 2 долара за бутилка вода? Толкова бях отчаяна, че не можех да измисля нищо. Виж, Рипли, познаваме се от много време и знаеш, че винаги си ми била слабост, нали? Вдигнах рязко глава, поглеждайки към Стан. Какво? Хайде, Рипли. Знаеш, че на практика всеки мъж, който те срещне, се прибира у дома, мислейки си какво е да усети целия този огън в леглото си. Пилешкият пай, който ядох на обяд, се обърна в стомаха ми. Опитваш се да кажеш нещо ли, Стан? Защото не виждам връзката. Всичко, което казвам, че ако наистина искаш помощта ми, ще ти я дам с радост, и не мисля, че ще ти е трудно да ми дадеш това, което искам от теб. Устата ми остана отворена за миг, за втори път откакто влязох в този офис, но сега я затворих бързо и скочих на крака. Ще се престоря, че не ми каза току-що това. Хайде, Рип. Не се опитвам да бъда жесток, но тази сутрин излъгах банкер, за да спася задника ти, затова смятам, че това ми дава малко право да кажа това, което мисля. Освен ако не искаш нещата да се насочат в друга посока. Преглътнах горчилката, която се надигна в гърлото ми. Стан не беше грозен. Не, с бледата си руса коса и кафяви очи, той беше дори привлекателен, по някакъв зализан зубърски начин. Не това ме накара да искам да повърна. Не, беше снимката на жена му и двете му деца, която стоеше на секцията зад него и предположението му, че ще приема предложението само заради това откъде идвам. Ходи се шибай, Стан, и добавих на ума. Не съм като майка ми. Глава 14, Рипли. Срита ли го в топките? Попита Холп, плъзвайки още едно питие през бара към мен. Кога за последно бях от другата страна на бара? Цяла вечност и това бе всичко, което успях да измисля. Което обясняваше и защо след 3 питиета, вече бях напълно замаяна. Не. Нямаше да му доставя удоволствието, някоя част от мен да докосне някоя част от него. Завъртях коктейлно точа дърче в чашата с алкохол примесен с сода. Но му казах да си го начука. Холп отметна глава и се разсмя. Супер. Обзалагам се, че не го е очаквал. Той идва тук в края на всяка седмица и си тръгва, обвил ръце около момиче, което е едва достатъчно възрастно, че да пие алкохол. Вдигнах рязко глава към нея. Сериозно. Холп, най-добрата ми приятелка, откакто ходихме заедно в училище за бармани, преди десетилетие, работеше в бара Белия жребец, едно от най-успешните заведения в града. Винаги беше претъпкано с туристи, надяващи се да зърнат някоя кънтри звезда, и количеството пари и алкохол, които се изливат на това място за седмица вероятно щяха да ми стигнат да платя ипотеката, която не знаех, че баща ми е направил. Адски сериозно.
Преди няколко месеца, той прекара цяла нощ, флиртувайки с една от новите сервитьорки, вися тук до края на смяната й. Само 15 минути след като си тръгна с него, тя се върна адски бясна. Отпих от питието си с крал Никола, което бе за сметка на заведението, иначе нямаше да го пия. Какво се е случило? Явно, тактиката му е да качва жените в черешово-червения си корвет и да им казва, че партито няма да започне, докато не му изсмучат пишката. Обикновено, момичетата с които си тръгва са пияни, и предполагам, че веднага се смъкват на колене да го обслужат. Но тя беше напълно трезва и му заявила сам да си го смуче, че да започне партито. Браво, отпих отново от питието си. Защо е излязла с него, след като не е била готова за това? Хоуп се облегна на бара, навеждайки се към нея, а циците й заплашваха да се изсипят от изрязаната й блузка, но аз отместих поглед. Очевидно е имал дрога и тя я искала. Но не достатъчно силно, че да го издуха. Веждите ми се стрелнаха нагоре. Дрога. Дам. Кока. И нямам предвид Кока-Кола, каквото смучеш в момента. Но той е счетоводител. В това има ли някакъв смисъл? Хоуп започна да се смее. Скъпа, няма значение дори да е свещеник. Всеки е пробвал. Турист с една от онези сламени кълбойски шапки се провикна от другия край на бара, докато другите три барманки на Хоуп сипваха питиета и подхвърляха бутилки. Само мисълта, да рискувам по подобен начин да счупя бутилка, караше стомаха ми да се свива. Трябва да сервирам още малко питиета, ще се върна при първа възможност. В аквариума, сряда вечер бе една от най-бавните вечери, което го правеше за идеалния ден, в който да изляза за час-два. Преди да скъсам с последното си гадже, обикновено в сряда ходех в тях, но това беше преди месеци. Той беснееше, че не мога да му отделям достатъчно време, а аз си мислих, че явно беше от мъжете вярващи в двойния стандарт, тъй като всеки уикенд той пътуваше с различни банди, опитвайки се да пробие в бранша. Хоуп обикновено ми се караше заради Джоуи, казвайки, че отстъпвам пред правилото си против знаменитости, но аз спорех сърцато с нея по тази тема. Разбира се, жените го сваляха, както правеха с всеки член на банда, но не го правеха заради това кой е. Беше само защото са го видели на сцената. Не е като някой да знае името му, докато го слуша да свири, и определено никой не го помнеше 5 минути след като се е отдалечил от барабаните си. Никога наистина не съм разбирала тръпката да изчукаш мъж от банда. Какво от това, че свири зад гърба на някоя звезда? Кое го прави по-привлекателен от мъжете в тълпата, които ти купуват питие и се забавляват на концерта? Уау, не очаквах да те видя тук. Какво се случи с антивеселие каузата ти? Миришещият на цигари дъх на бранди ме обля, когато се настани до мен. Какво правиш тук? Попитах аз. Кискането й ме разяри до крайност. Кълна се, леля ми вероятно е била дрогирана или пияна, когато е забременяла с бранди, тъй като това момиче не беше наред. Искам да кажа, не е нейна вината, но не можеше да е случайност да е толкова отвратителна. Ти как мислиш? Тя ме стрелна с поглед и не беше нужно да си гений, за да се досетиш. Сигурна бях, че има куп глупави туристи, които да й купуват питиета, докато тя ги тъпче с простоти и истории как се опитва да пробие в Нашвил. Извъртях очи. След това си спомних, че съм ядосана с причина, а не просто заради нормалното й държание. Е, татко не е тук, за да му снасяш какво правя, значи не е за това. Посегнах към питието си и го изпих наведнъж. Бранди ме изгледа. Той трябва да знае какво се случва. Не е моя вината, че дъщеря му е тотална издънка и ще сравни аквариума с земята. Обидата й беше болезнена и дори питието не успя да я притъпи. За щастие, Хоуп забеляза бесния ми поглед и се насочи към нас. Да ти донеса ли нещо, Бранди? Или си тук само за да заемаш пространство, докато се довлачи някое окаяно копеле и ти купи пиене, като всеки път щом се довлачиш? Бранди извъртя очи. Дай ми шот 151. Хоуп сбърчи нос и вероятно аз бяха направила същото, без да осъзнавам. Бранди се намръщи на двете ни. Какво? Ако ще купувам, нека да е евтино. Все пак Рипли не ми плаща достатъчно, че да си взимам от хубавите питиета. Предполагам, че ще трябва да изкопча още париот. Завъртях ръце и бутнах чашата си с достатъчно сила, че останалите купчета лед се изсипаха върху почти изцяло изложените й цици. Хоуп ми хвърли въпросителен поглед, повдигнала вежди.
Ще ти кажа по-късно. Тя кимна. Още едно. Нека е двойно. И може би един шот. Извинително изражение се появи на лицето й. Холк знаеше колко много държанието на Бранди опъва нервите ми. Преди да се обърне, за да направи питието, тя се наведе към мен. Скъпа, нали знаеш, че когато решиш да скочиш от кораба и да измъкнеш кръшното си тяло от тази каша, която си забъркала, аз ще съм насреща. Тук за една смяна може да изкараш повече отколкото на твоето място за седмица. И да остана бездомна. Не споменах факта, че щях да загубя последната връзка с майка си, заради сегашното ми настроение, защото в противен случай, щях да приключа като ридаеща купчинка върху бара. Отговорът на Холб дойде на мига, сякаш бе обмислила да го каже и преди. Имам футон с твоето име. Преди да успея да отговоря, тя се плъзна настрани и надолу по край бара, грабвайки бутилки и започвайки да забърква питиета. Отнеми минута да осъзная, че нямам никаква идея с какво съм заслужила толкова добра приятелка. Очевидно, поне веднъж в живота си, бях извадила късмет. Холб беше добър човек. О, Боже, мой, наистина ли е той? Гласът на една жена надвика музиката и тя стъпи с колене на стола си, подскачайки върху възглавничката. Докато аз бях разтревожена дали ще се плесне по очи на пода, атмосферата в бара се промени на мига. Имаше само една причина за това. Щеше да пее знаменитост. Певецът на сцената спря насред песента и изкрещя в микрофона. Дами и господа, гости на белия жребец, моля посрещнете на сцената Боун Трашър. Глава 15. Боун. Един час по-рано. Това е най-лошата идея, която някога си имал, казах на Фриско, облягайки се на един от столовете на верандата си, подпирайки пушката си и пускайки на масата празна кутия от патрони. Сега, след като слънцето се снижаваше на хоризонта, бяхме приключили с стрелбата по летящи чиниики и Фриско говореше с задника си. Сигурен съм, че онзи път, когато реши да притича гол през паркинга в Денвър, на сред януари, беше най-лошата му идея, обади се Куартър, бас-китариста ми. Никога никой няма да забрави онези снимки на пишката му. Беше студено. Свиване, пич. Не е честно. Това каза и Джорд пред Зайнфелд. Млъквай, задник. Фриско пъхна пушката си в кълъфа и отпи от бирата си. Просто ме чуй. Никичарите ти казаха да се покриваш, но всичко това ще избие на сцената пред очите на публиката. Феновете ти те обичат, точно защото не ти дреме от никой. Помниш ли, когато извика онзи пич навън, задето беше бутнал една мацка в тълпата и охраната го изхвърли? Ти не си от мъжете, които се скатават и прикриват, щом лайната се разхвърчат. Излизаш с танцова стъпка и показваш на света от какво си направен, а те те боготворят за това. Колкото и да ми се иска да кажа, че е идиот, точно за това Фриско има право, каза Куартър, отваряйки си бира. Значи ми казваш, да се появя на Бродвей, да вляза в някой бар и да се кача на сцената, както правех, преди нещата да се променят? Не просто в някой бар на Бродвей. В Белия жребец. Винаги е фрашкан с туристи, надяващи се да зърнат някоя знаменитост. Качваш се на сцената, казваш, че си имал тежка седмица, изпяваш най-новия си сингъл и заявяваш, че момичето, с което си смятал да се возиш в новата си 442, е имала други планове, затова смяташ да поемеш кривата топка, която ти е хвърлил живота и да продължиш напред. Фриско така се увлече, че чак започна да плюе бира, докато размахваше ръце. Куартър се засмя тихо. О, Боже, ще погълнат цялото това изявление. Докато свършиш с песента пред теб на сцената ще има няколко купчинки под гизнали гащички. Трябва да го направиш. Не ми дремеше за гащичките на сцената, нито за жените, които ги хвърляха. Фриско скочи от стола си. Ти си Боун шибания трашър. Не те е срам, че хората са те видели да падаш. Показваш им колко по-твърд ставаш всеки път, в който се изправиш обратно на крака и им казваш да дадат всичко от себе си. Никой няма да те свали на пода и да те набута да се криеш в миша дупка, особено Амбър Флийт. Думите на Фриско най-после проникнаха в ума ми, защото реално бяха точно това, което мислех аз. Не се криех в дупка, за да си ближе раните. Не бях такъв мъж. Вдигах си задника всеки път, щом ме сритат и предизвиквах света да опита да го направи отново. Изпълни ме прилив на решителност, такъв, който не бях изпитвал от месеци. Мамка му, прав си, точно това съм аз.
Куартър скочи от стола си. Значи отиваме. Мамка му, да, отиваме. Звезда, звезда, звезда. Тълпата се раздели като червено море, когато Фриско, Куартър и аз се насочихме към сцената на известния бродуейски Барбелият жребец. Момчето на сцената, който току-що бях прекъснал, ме посрещна с огромна усмивка и страхотно представене. Сигурен ли си, че няма проблем, човече? Не искам да те прекъсвам. Зениците му се разшириха. Пич, ти си моя идол. Слушам албумите ти откакто бях в гимназията, а сега сме застанали на една и съща сцена. Речта на хлапето ме накара да се чувствам по-стар, отколкото бях в действителност, но знаех, че не се опитва да ме обиди. За него наистина бе чест да е на сцената с мен и нямаше да му отнема това. Господ ми е свидетел, че бях го изпитвал достатъчно пъти, когато съм се запознавал с кънтри легендите, които сега бях достатъчно голям късметлия да наричам свои приятели. Как ти е името? Тео Симпсън. Протегнах ръка към него и се здрависахме. Благодаря, Тео. Свириш ли някоя от моите песни? Всяка една от тях. Тогава задръж се наоколо и ще изсвирим една заедно. Цялото му лице пребледня, преди в очите му да блесне вълнение. Сериозно ли? Разбира се. Той ми подаде микрофона, който все още стискаше в ръка. Страхотно. Ще бъда на бара. Веднага щом кажеш. Мога ли да заема китарата ти? Зениците му се разшириха още повече. Пич. Разбира се. Страхотно. Оценявам го, човече. Другите двама мъже на сцената подадоха китарите си на Фриско и Куартър, но барабаниста остана на мястото си. Включих микрофона и заговорих. Нека аплодираме Тео Симпсън. Харесахте ли изпълненията му? Тълпата изрева. И аз така си помислих. Дайте му още някоя година и може да го видите на сцената до мен по време на турне. Момчето се обърна да ме погледне, още преди да стигне до бара и изглеждаше сякаш всеки момент ще се побърка. Той ми козирува и продължи да върви. Точно към брюнетката, която приличаше адски много на онази, за която не можех да спра да мисля тези дни. Тя се завъртя на стола си, а тъмната й коса се залюля около раменете й, а аз зърнах лицето й благодарение на светлините от към бара. Тя е Рипли. Да дойде точно тук и точно сега, все едно беше съдба, или някаква такава простотия. Сега знаех точно какво ще направя. Щях да дам страхотно шоу на момичето, което не можеше да търпи знаменитости. Какво става, Нашвил? Забавлявате ли се тази вечер? Ревът на тълпата огласи бара с оглушителна сила и се наложи да ги изчакам, преди да заговоря отново. Част от мен все още се колебаеше за това, но знаех, че Фриско и Куартър са прави. Не бях от мъжете, които се скатаваха. Изправям се лице в лице с гадостите. Знам, че повечето от вас вероятно са чули, че тази седмица не е една от добрите ми и, по дяволите, животът наистина ми нанесе страхотен удар с това. Имаше няколко ау, но аз продължих. Тази вечер, докато седяхме на задната ми веранда и стреляхме по чинийки, осъзнах, че характерът ми не се калява, когато всичко се случва така, както го искаме. Калява се, когато нещата станат грозни, объркани и трудни. И от теб зависи как ще се възстановиш от този удар, за да продължиш напред. Нали така? Още един доволен рев на тълпата. Затова, вместо да държа света далеч от работите си, искам да ви поканя да споделите скапаната ми седмица, за да се справим с нея заедно. Защото обзалагам се, някои от вас също са имали скапана седмица. Хората изкрещяха и вдигнаха бирите си във въздуха, но моят поглед не се откъсваше от жената на бара, а устните й бяха отворени достатъчно, че да видя шока й. Да, захарче, на теб също. Така си мислех аз. Е, какво ще кажете да попеем малко песни, да си прекараме добре тази вечер и да забравим за гадостите, които се опитват да ни смачкат под тежестта си, защото точно в това сме най-добри. Утре, Господ ще ни благослови с нов ден и това е нещо, за което трябва да сме благодарни. На здравиците и виковете разтърсиха стените на това място. Точно това исках да чуя. Силата на адреналина изпълни вените ми така мощно, все едно бях на последното си шоу пред очите на 30 000 фенове. Точно това ми липсваше. Това съм аз. Обърнах се към Фриско и Куартър. Готови ли сте? И двамата кимнаха и с поглед към барабаниста бяхме готови да разклатим този бар из основи. Глава 16.
Рипли. Думите на Боун Трашър рикошираха в гърдите ми като някаква фундаментална истина, когато Хоуп бутна две питиета към мен. И двете са двойни. Ще си скъсам циците от бачкане, докато затворим, затова, ако имаш нужда от нещо, заповядай за бара и се обслужи. Звукът от китара се извиси над шума от тълпата и ниският, дрезгав глас на Боун изпълни бара, когато започна да пее. Ако носех бикини, щяха да са загубена кауза само след няколко секунди, но поне щях да ги задържа обути. Видях поне дозина жени да смъкват прашките надолу по краката си изпод полите и да ги мятат на сцената. Ю-ю-ю. Само след минути все едно торнадо бе минало през магазин на Виктория Сикрет и бе изсипало планина от гащи пред Боун Трашър. Предполагах, това беше нещо нормално за него. Как беше възможно гласът му да е толкова опияняващо секси? И защо звучеше така, сякаш говореше директно на мен, когато каза всички онези неща преди няколко мига? Ако се обърнех, дали ще помисля и че пее лично на мен? Точно, Рип. Леко разочарование премина през мен, но аз побързах да го погреба. Не е като да искам да пее за мен. Имах си правилото с причина. Освен това, по целия Боун Трашър имаше щампована думата беда и една жена трябва да е сляпа, че да не я види. Не съм сляпа, уверих сама себе си и глътнах на експоредното питие. А и това е, което правят знаменитостите. Влизат в един бар, все едно го притежават и го завладяват. Без да искат позволение и без да искат прошка. Макар че от бързината, с която Хоуп наливаше питиетата, и начинът, по който барманките й летяха, за да налеят на всички клиенти и улавяха летящите към тях банкноти, не се и налагаше той да иска позволение. Боун Трашър вероятно бе добре дошъл тук, когато и да го обхване лудата идея да излезе от дома си, за да се позабавлява. Алкохолът ме удари по-силно с двойния шот и в замъгления ми ум започна да се формира план. Имаше една жена, която се свързваше с всички барове и клубове в града и им даваше номера си, за да й пишат, когато наблизо беше забелязана знаменитост или професионален атлет. Тогава тя изпращаше съобщение на стотици хора и скоро мястото се пълнеше с народ. Птичката, която е пратила съобщението, получаваше хубаво заплащане, задето е пропяла или поне така бях чувала. Имах номери, но никога не бях го използвала. Не е като в аквариума да бъка от знаменитости, но дори в няколкото пъти, в които Зейн Фриско е идвал в бара, никога не съм се замислила да пиша, макар че парите определено нямаше да са ми излишни. Дори разорена изглежда имах стандарти или може би просто не бях такъв човек. Зачудих се, дали Бранди знае номера, защото тя вероятно щеше да е първата, която да се обади при един подобен случай. Всичко за пари. Може би е съдба, че никога не се появяваше на работа, когато Фриско идваше в бара. Но дори и някоя голяма риба да дойде в аквариума, не мислех, че би имало ефект. Задраскайте това, знаех, че няма да стане. Полазваха ме ледени тръпки само като си помислех за това. Освен това, аквариума бе черна точка на картата на този град. Убийството на музикалната кънтри легенда Джил Грин и любовницата му Ронда Фишер все още не е разгадано. Животът ми щеше да е коренно различен, ако Джил Грин никога не бе стъпвал в бара ни. Тъгата за това, което можеше да бъде, бе напоена с раздразнението и гнева ми насочен към знаменитостите, които носеха чувството, че всичко им е позволено като втора кожа и които взимаха всичко, което пожелаеха, без да ги е грижа за семействата, които оставят съсипани след себе си. Посегнах към питието си и го надигнах. Тази вечер щях да се напия. Глава 17. Боун. С всяка песен, която тълпата пееше с мен, откъсвах още един пласт от спомените ми за амбър и плановете, които правих за бъдещето ни. Отдадох се на музиката и, когато вече бях почти привършил, се чувствах като мъжа, който бях преди да я срещна. Преди да позволя да бъда засмукан в лъжи и простоти. Фриско беше прав. Точно от това имах нужда тази вечер. Не само за да дам храна на клюкарските парцали, но и за самия себе си. Какво ще кажете за още една песен? Всички в бара започнаха да крещят и аз кимнах на Фриско и Куартер. И двамата знаеха за какво мисля. Когато написах тази песен, мислех, че е за жена, която вече съм срещнал, но всички знаем как завърши това. Сега осъзнах, че съм я написал за жената, която един ден ще бъде с мен до края на дните ми. Виковете аз. И искам да съм с теб. Ставаха все по-силни, докато не прокарах ръка по струните и взривих покрива с последната си песен.
Звезда, звезда, звезда. Когато Фриско, Куартариас слязохме от сцената, охраната ни обгради и направи кордон към задната врата. По-лесно е да ви изведем от тук, господин Трашър. Тази вечер тълпата е малко полудяла. Няма проблем. Чакайте. Извика Фриско. Какво? Не съм приключил за тази вечер. Готов съм за едно яко пиене и купонясване. Куартер кимна и шефът на охраната погледна към мен. От теб зависи, човече. Тези момчета бяха дали като мен всичко на сцената, но все още виждах ръцете на феновете, които се протягаха да ме докоснат. Бях постигнал това, за което дойдох, и нямаше причина да оставам. Няма проблем. Вие момчета останете тук колкото искате, двамата се протегнаха и стиснахме ръце. Ще се видим по-късно, братко. Изби ги тази вечер. Само до няколко часа това ще е във всички клюкарски сайтове. Боун Трашър се завърна. Отворих уста да кажа, че никога не съм си тръгвал, но Фриско и Куартер се плъзнаха между охранителите и изчезнаха в тълпата. Готов ли сте? Попитаме единият охранител. Да, да тръгваме. Започнахме да се изтегляме бавно през тълпата хора. Бяхме на няколко метра от бара, когато я видях отново. Рипли. С тази разлика, че не бе сама. Беше притисната към дървения бар от двама мъже, а в погледа й се четеше паникьосен поглед, докато се опитваше да се измъкне измежду тях. Хванах рамото на мъжа пред мен. Чакай. Имаш по-голям проблем с сигурността от това да охранявате мен. Той спря, а аз посочих към Рипли, която крещеше към барманката. Жената, която въртеше бутилки, обаче не я забеляза. Първо ще ви изведем навън, а след това ще се върнем, за да се погрижим за нея. За няколко минути няма да изстане нищо. Рипли се бореше с две ръце и избута единия мъж на половин метър назад, но той се докопа до нея само след секунда. Приоритетите ти са прецакани, човече. Жените са на първо място всеки шибан път. Минах между двамата охранители и се насочих към Рипли. Нищо не ме вбесяваше повече от това да видя как мъж си слага ръцете на жена, която не го желае, а когато станеше въпрос за тази жена, направо виждах червено. Хей, задници, какво, подяволите, си мислите, че правите? Избегнах протегнатите пръсти на жена, която искаше да ме докосне и в резултат на това изгубих шапката си, но най-после привлякох вниманието на мъжете обградили Рипли. Не е твоя работа, изръмжа мъжът с кълбойската шапка, която изглеждаше така, сякаш я е купил днес, а сивият поглед на Рипли срещна моя. Разкарай се. Ти го направи моя работа, когато тя те изблъска назад, а ти не схвана намека. Кой, подяволите, мислиш, че си ти? Без шапката си, предполагам, че не изглеждах като същия мъж на сцената, но преди да успея да му кажа точно кой съм, Рипли заби коляното си в топките му. Триумфално изражение се появи на лицето й, когато той падна надолу, но ръката му се протегна и хвана блузата й, дърпайки я надолу по гръдния й кош, оставайки гърдите й, изсипващи се от чашките на сутиена й, разголени. Наведох се, решен да ударя шибаняка, но охраната ме изпревари, дръпвайки го настрани. Но блузата на Рипли не тръгна с него и заради хватката му се разкъса през средата по цялата си дължина. Ръцете й полетяха към гърдите й, опитвайки се да се прикрие, а аз се тревожих повече за шибаняк номер две. Грешка. С периферното си зрение забелязах как един юмрук полита по край брадичката ми. Друг от охранителите скочи напред, сваляйки мъжа. Взимай я. Махаме се от тук. Мъжът, който в началото бе казал, че по-късно ще се погрижи за Рипли, я хвана за ръката и я задърпа след себе си. Нещо в това да видя друг мъж да я докосва, след като и се бе наложило да се бие с двама, ме ядоса още повече. Пусни я. Погледът му се стрелна към мен, когато се пресегнах и обвих ръце около раменете й, блокирайки с тялото си, гледката на всички към загорялата й кожа. Охранителите разблъскаха тълпата, като се насочихме към вратата. Когато я отворихме, очаквах да бъда осветен от светкавиците на камерите и въпросите на папараците, но вместо това беше тихо. «Имате ли кола?» попита охранителят. Кимнах, но не това ме тревожеше. Хванах черната си тениска и я измъкнах през главата си. Подадох я на Рипли, но тя стоеше застинала. «Вземи я! Облечи я!» Очите й бяха фиксирани върху мен, но тя продължаваше да не помръдва. Глава 18.
Рипли. Ушите ми пищяха заради шума в бара, но думите на Боун Трашър преминаха през мозъка ми, силно и ясно. Вземи я. Облечи я. Не можех да помръдна. Стоях и го гледах безмълвна. Исусе Христе, защо си я свалил тениската? Той ми подаде отново тениската си, но когато не помръднах, Боун Трашър, лошото момче на кънтри музиката, пристъпи напред, за да ми я облече. Рука. Другата рука. Тялото ми следваше командите му, но бях като останала без мозък. Тялото му е произведение на изкуството. Цялото покрито с твърди мускули и някои сложни татуировки. Къде е колата ви, господин Трашър? На една пресечка от тук. Искате ли да ви ескортираме? Мисля, че Боун поклати глава, но бях прекалено заета да гледам плочките му. Мили Боже! Не може да са истински. Не. Ще привлечем по-малко внимание без вас. Ако сте сигурен. Сигурен съм. Боун обви ръка около раменете ми, а аз бях толкова пияна и замаяна от физическата му перфектност, че се запрепъвах подир него. Тениската му висеше около тялото ми като рокля, но това не ме спря да се кача в красивата му кола, щом се добрахме до нея. Къде отиваме? Попитах, но той затръшна вратата ми, без да отговори. Когато се плъзна на шофьорското място, погледнах лицето му осветено от уличната лампа, светеща над колата. Ще те заведа в дома ти, преди да свършиш изнасилена и Господ знае още какво. Яростните му думи ме накараха да изпъна гръбнак. Бях добре. Щях да се справя. Той посегна покрай мен, а ръката му докосна гърдите ми, докато ми слагаше колана и го закопчаваше, преди да сложи своя. Разбира се. Така се справяше, че щеше да свършиш като мръвката в туристически сандвич, без значение дали го искаш или не. Не знаеш какво. Пияна си и си жена. Това те поставя в неизгодно положение. Работиш в бар. От първа ръка трябва да знаеш какво може да се случи с момиче, което е само и пияно. Защо се остави да станеш мишена за задници като онези? Присвих очи. Много съжалявам, но повечето от нас нямат ентураж, който да го следва, без значение кое време на деня е. И не бях сама. Най-добрата ми приятелка е главният бармен. Той поклати глава и промърмори нещо, което не успях да разбера. Извинявай. Не успях да разбера какво каза господин Кънтри суперзвезда, който влиза във всеки бар и превзема сцената и който го замерят с гащи от цялата колекция на Виктория Сикрет. Знаех, че бърборех несвързано, но бях прекалено пияна, че да ми пука. В ума ми Боун Трашър бе част от всичко, което мразех, и това, че ме измъкна от бара и започна да ми чете лекции, само ме разяри още повече, въпреки факта, колко неземно прелестен бе без риза. Спри да мислиш за това, Рипли. Казах, че си пияна и че имаш късмет, задето бях там. Тонът на Боун беше намусен и прекалено порицателен за вкуса ми. Вдигнах ръка. О, аз имам късмет. Не знаеш абсолютно нищо, задник. Знам, че си пияна. О, ами. Ти си този, който е без риза. Той завъртя ключа в стартера и двигателят оживя с рев, докато ми мяташе поглед, за който точно сега нямах достатъчно богат речник, че да опиша. Наистина ли ще ме юркаш, че съм без блуза, след като ти я дадох, за да не се разхождаш наоколо гола? Спомени за онзи ох, мамка му момент, в който блузата ми бе съдрана и куп хора в бара видяха прозрачния ми сутиен премина през замъгления ми мозък. Ако не беше стената от охранители, които ограждаше Боун, а с него и мен, унижението ми щеше да е много по-голямо. Не беше нужно да ми даваш тениската си, заявих, тъй като не можах да измисля никакъв друг аргумент. Щях да се оправя, погледнах надолу, когато той поклати глава. Мамка му. Облечена съм с тениската на Боун Трашър. Не знаех защо точно сега осъзнах това, но вдигнах края и я помирисах. Мускусният чист аромат на мъж изпълни ноздрите ми. Ухаеше прекалено хубаво, че да е за мое добро. И все пак, си поех отново дълбоко дъх. Ме. Какво правиш, подяволите? Завъртях глава наляво и открих, че Боун ме гледа с странно изражение. О, Боже, мой, той току-що ме залови да мириша тениската му. Исусе Христе, такава съм тъпанарка. Нищо. Абсолютно нищо. Думите се изстреляха от устата ми на един дъх. Отчаяна да сменя темата, погледнах как той включи първа, къде ме водиш? У дома, където трябваше да си останеш, ако си планирала да се наковеш. Сега само трябва да ми кажеш какъв ти е адресът.
Тонът му, смесица от съжаление и снисходителност, ме изтласка до самия ръб и реших, че това е достатъчно. Можех сама да се прибера от дома. Посегнах към дръжката на вратата и я отворих, опитвайки да сляза, но предпазният колан ме издърпа отново на мястото ми. Какво правиш? Затвори проклетата врата. Започнах да се боря да отключа колана, но Боун беше по-бърз, пресягайки през мен, той затръшна вратата и удари с длан върху ключалката. Смятах да сляза. Боун поклати глава. Ти си откачена, знаеш ли? Нима си мислиш, че ще те оставя сама тук, след като отказах да те оставя в бара? Няма начин. Ако ти прилуша, ми кажи. Защото ако ми оповръщаш колата, ти ще плащаш за химическо. Смятах да опитам да го сритам, докато не чух последните му думи за сметката. Това проряза бурята вътре в мен и ме накара да се закикотя, издавайки звуци, които никога не са излизали през устните ми. Мислиш, че е смешно ли? Попита Боун, вероятно мислейки, че съм напълно луда. Смешното е, че си мислиш, че бих могла да платя. Миналата нощ, можех да те продам. Тогава вероятно щях да имам излишни 10 долара, за да ти платя проклетото чистене, но не. Реших да уважа правото ти на уединение. Дори не те изнудих за пари, за да си мълча, както направи братовчетка ми. Миналото и настоящето се сляха в ума ми и аз продължих. И знаеш ли, защо не го направих? Защото нямам нужда още една известна кънтри легенда да умре в аквариума. Предполагам, че си късметлия, задето се измъкна оттам жив.